Здравейте, уважаеми слушатели и зрители най-вече на любимия ви подкаст Inglourious Cunts. За правен път се събираме в невероятното студио на Булгаснет, дори след кризата с гъста. За да си говорим за кино, не ни интересуват останалите неща. И аз съм тук само за да бъда нещо като ghost host. На цялото това нещо, темата е анимационно кино, или както нашите гости го предпочитат да го наричаме анимирано кино. И като казвам нашите гости, освен Бългой, верния ми другар, тук са новите лица за подкаста, Иво и Сашо, които са мастери на темата анимационно слаж анимирано кино. И общо взето с това приключва моето участие тук, не шегувам се. Продължаваме веднага след избухването. Бла, ще подадеш ли темата към нашите гости? Ти като каза анимационно слаж и реши, че за анимационни слашери ще си говорим. Да, малко но, и на мен така ми прозвуча. Много се зарадвах. Ами тази ряд има някакви. Между другото, държа да отбележа, че всъщност нашия приятел Сашо е известен в София като Алекс. Това е много важно. Като Слашо. Сашо, Слашо, Алекс. Може се този епизод да е Слашо, да. Да, понеже вие сте хората, които до голяма степен инициирахте тая тема и вие сте и нови в нашия подкаст, вие сте всъщност дебютирате като кънтове, вие ще говорите повече от нас, ние с Елфа ще сме повече като публика. И е хубаво да започнем хронологично, т.е. от някакво интро, което е свързано с анимационното кино, горе-долу как започва цялото нещо и кои са първите, нали, всъщност представители на този, на тази интересна естетика. Да, ами благодарим за поканата най-вече. Благодарим. Да, всъщност може би трябва да почнем с най-големия въпрос, който е анимационното кино, сериозно кино ли, защо не се приема като такова, защото примерно, ето вижте, колко години има Inglourious Cunts до сега, т.е. сега те първа се прави епизод за анимация. Почваш се обида, браво. Не, не, винаги сме вкарвали. Значи, в българските тази среди никога няма лоша критика и винаги хората приемат много добре фидбек. Шегувам се. Наистина нямаме тема официално. Няма, но винаги сме вмъквали... Няма, но сме вкарвали доста анимации. Да. Фактът, че не е имало акцент, не е имало фокус на това, приемам забележката. Не, чакахме вас. Ние знаехме, че има просто хора, които много добре могат да се разгърнат. Сега това е... Никакъв прешър не им слагам. А брето, може ли да е on par с игралното кино? Чисто като... Ами може, защото според мен реално и игралното кино, поне до появата на дигиталното такова, всъщност игралното кино също е форма на анимация. То е пак раздвижване, да, което симулира движение. То не е истинско движение. Да. Естествено, едното е нарисувано, другото е снимано, но корените на, и на двата вида кино всъщност тръгват от 19 век, имат много сходни, чисто технологични параметри, от които се стартира, за да се превърнат вече в две, нали, различни посоки на търсенето. И имаш и някакви, да, неща, които са по средата, като Бракич, примерно, което нито е игрално, нито е анимирано, по-скоро си играе с... Коя част на медиум е? Ами ние всъщност, когато правихме епизода за зората на киното, там стана дума точно и за прехода от различни фотографски експерименти и въобще как се стига до киното. Това горе-долу важи и за анимационното. Може би по-интересното е как това, по-скоро тази техническа иновация се превръща в изкуство и кои са първите така заглавия, които можем да ги причислим не толкова като експерименти, колкото като някакъв арт. Всъщност на анимационното и игралното имат сходни корени, така да се каже. Може би едно от тях най-очевидното е театър Оптик, който е на Рейно. Когато се прави такива експерименти с апарати, така да се каже, които могат да прожектират по някакъв начин, прожектирам, казвам в кавички. И се правили експерименти с това да се, вече когато самата лента е изобретена, да се рисува върху лентата или да се прави нещо, което може да се раздвижи. Но за първи анимационен филм, късометражен, най-често се спомена. Смисъл, тук по принцип, нали, трябва да кажем, че французите са пионери и в тази област, не само и в други. Първият се води, поне според така, консенсусното мнение на критиката, е Фантасмагории на Емил Кьо, който е от 1908, ако не се лъжа. И той е доста интересен, тъй като е преливане на форми, една в друг симулира един постоянен кадър. И много интересно, аз това си говорихме с него в метрото, че фактически в първият анимационен филм имаш изчупване на четвъртата стена и виждаш ръцете на автора по едно време, един или може би два кадъра от този, той е двуминутен филм, няма и толкова, където виждаш как той поправя тази фигурка, която
която претърпява някакви метаморфози. Което е много интересно, защото той се опитал да се заиграе с медиума, още преди медиума да бъде изобретен в тази, с цялата му форма. Което води само по себе си вече до някакви други заглавия. Ти спомена Принц Ахмед. Да, The Adventures of Принц Ахмед, който е правен от, ако не се лъжа, немци 26-та година. Но то е малко спорно дали е анимация, защото е с paper cut-out и е малко като Shadow Puppets, правят го с силуети. Но тъй като и стоп моушен анимацията и всичко влиза в тази графа, мисля, че спокойно мога да се каже, че мисля, че се води първия пълнометражен анимационен филм и е наистина до ден днешен мисля, че като го гледа човек е доста впечатляващ. Не само за времето си, но и понеже естествено няма със сигурност говор, мисля, че няма и надписи, така че целият сторителинг е направен само визуално, което мисля, че едно от най-силните неща на анимацията. Сега. Да, има един, който трябва да си го прибутам, защото аз като някакъв не спасян диноман залитам в тая посока. Гърти да Дайнасор, да, който излиза през 10-те години на миналия век и който се вози за, ако не първият, то със сигурност един от първите опити не просто да се направи някаква историка чрез анимация, но да имаш керактер, който да, е по някакъв персонаж. Начин присъства с някакъв образ, било той в много кратко време траяне и разбира се много хумористично направено. Така че Гърти е нещо, което си прибутвам. Тук сега ще кажете дали не избързам, но трябва да кажем и Steamboat Willie, mm-hmm. който е фундаментално важен, не само защото той много развива сторителинга на анимационното кино, защото там имаше много добра синхронизация с звука. Да. И също е много популярен в Германия по време на Втората световна война. Защото е любимата анимация на гадния нацист, който в последствие убива капитан Мюллер. Спасението на Ренни Краян. Ето, затова съм тук. Сбутък си го. Може би заради различните техники на т.е. използването на анимацията и е спорно кой фактически, къде е корена на цялото нещо. Затова има и спорове кой фактически е първият пълнометражен анимационен филм. Всички знаем, нали, че в смисъл, той все още е хиперпопулярен, Снежанка 7-те жужета. Вие сте го споменали в епизода с саундтрак като пионер на това, че той си има собствен саундтрак и е един вид така full package продукт. Но има нещо много интересно, че 1917 година излиза един аржентински филм. Тоест, той е правен от аржентинец, той е политическа сатира, нарича се Апостола. Неговия режисьор мисля, че се нарича Кристиан Кирино, ако не се лъжа. Филмът излиза, вижда го някаква публика, но скоро след това изгарят, т.е. там където се съхраняват негативите, ако не се лъжа, т.е. място, случва се инцидент, пожар. Инцидент ли? Не съм неудобен сигурен, филм? Не съм сигурен, но на практика филмът за... Няма ли ЦРУ още? Филмът за нещастие винял доста малко хора, дори в самата Аржентина, той не е показан извън страната, но е доста любопитен пример за нещо, което от една страна не е правено точно за масова публика, той е правено, както казах, за идеята за политическа сатира, за усмиване на тогавашния президент, ако не се лъжа, на Аржентина. И е доста авторска творба изцяло. Мисля, че Киринов е правил абсолютно само, може и да се бъркам тук. Но то е нещо като, както е смайл на Beach Boys, големият изгубен шедьовър, на който може да стартира нещо доста сериозно след себе си. Но нямаме него, имаме Снежанка и 7-те жужета. Само искам да вметна, понеже нали, то е малко встрани, но да се върнем към темата за сериозността на анимационните филми. Понеже спомена, че този филм е използван политически, аз искам да отбележа, ще се върнем по-натам естествено, като говорим в повече детайл за японското кино. Значи японската анимация почва през 40-те, точно по време на Втората световна война и всъщност почва с пропаганда филми и някъде 43-та до 45-та, 2-3 филма. Връзката е в това, че мога да видим, че анимацията още, нали, да кажем самото и начало, първите и десетки години, се занимава с политически теми. Също така е безизвестният епизод на Доналд Дък, който ги оплюва нацистите и другите от... Той направо се гаври с Хитлер. Да, не само директни. С Хитлер и с Мусолини. Да. И
просто е, може би една причина е, че понеже е анимация, сатирата по-лесно минава, нали, и, но от друга страна виждаме, че се ползват още за такива политически цели или се прави някакви сериозни социални коментари още от началото и, и аз мисля, че хората или не са знаели, или не знаят за това, или са забравили, че също още от началото анимацията се занимава с много сериозни теми. И понеже говорим за началото, аз исках да спомена, както вие си имате нещо, анимацията на Макс Флайшер, който за мен е много важна фигура. Това важи и до някъде за ранен Дисни, преди 7-те жужета, някъде когато още черно-бяла анимацията и са шортове. Мога да видим, че там темите са доста мрачни. Зрели. Има доста свързано с, с смърт, с насилие. Естествено има доста расистски работи, но все пак това говорим за 20-те, 30-те. Но, нали, говорим за много по-възрастна аудиенция, да кажем, на тези филми, или въпреки, че и деца ще ги гледат, темите са сериозни и не им се поднася само приятни неща с хепи енд и така нататък, както примерно след Снежанка ще стане някаква тенденция в Дисни филмите и в момента не мисля, че е много по-различно. Да. Но то все пак, според мен, този климат тогава, който е бил чисто културен, то обуславя без значение дали е игрално кино, дали е анимационно кино, ти просто имаш една тема, един субект, който трябва да разгледаш и през 30-те, 40-те години това си е войната и политиката. Аз тук се опитвам да се вмъкна, малко да продължа от гледна точка на сериозност, за това колко се прелива истинското кино, анимационното кино и така нататък. И всъщност тая сатира политическа, за добро или лошо нашите нефелни канали по кабеларките се грижат ние да имаме достъп до тази анимация, защото винаги е връщна. Аз това с Daffy Duck съм го гледал стотици пъти, какво ли още не, нали, от гледна точка на сатири. Също така искам да кажа за Чарли Чаплин, който всъщност много често персонажа му, изобщо начин, маниера, по който играе в своите филми, е доста анимационен, с цялата динамика и гъвкавост на него. И съответно имаш директно и големия диктатор, The Great Dictator, който всъщност буквално е паралел с и анимационните филми или филмчета, които се появяват по същото това време, и той дръзва, нали, да го направи с... Нали, ако някой си е казал, тук има Get Away като анимация, всъщност го има и директно с... Да, не забравяме и друго, че самата, нали, самия жанър на карикатурата е с много силни политически оттенъци, доста често анимацията, пропагандата в киното от тази епоха, това го има и в комиксите, не само в тази епоха, но основно по това време. Така че много добре се връзва този нов прохождащ, то не е жанр, то е тип кино. Течение. И всъщност да, давате страхотни примери. Да, може би нещо, което не трябва да пропускаме, че тогава публиката не е била толкова обособена. Ти нямаш PG-13, R-rated продукции. Ти имаш едни хора, които хващат братовчеите. Още не е било толкова стратифицирано като демография и за игралното кино. Което ти на практика за ти продуцираш една анимация, но тя не се вижда само от деца, тя се вижда от цялата публика. И както хората четат комиксите на задните страници на вестниците, така отиват и гледат примерно по 4-5 късометражни филми преди игралния филм, да речем. Което означава, че този продукт той се приема от хипер голяма публика. Ти фактически ти не го канализираш строго, както след това. Т.е. Дисни като изобретят вече този формат, който ще наложат, и то буквално в самото начало с Снежанка и Сремите джудета, защото те в този филм фактически полагат основите на много техни тропи, където след това ги имат... И до ден днешен. И до ден днешен, те смисли, това си е... И дори сега, въпреки че си се бърва тропите, пак нали е спрямо реакция спрямо собствените си. Ами те много критици са на мнение, че фактически Снежанка и Сремите джудета не може да бъде топнат на това, което на практика е направено за времето. Може би защото хората, които отидат и виждат филма, се впечатляват адски много от това, че гримасите, израженията и това как е работено по персонажите, всеки един персонаж отделно, това преди това не го е имало. Самата революция на филма фактически е в това цяло, нали,
как да го кажем, кохерентното, което е създаване на един огромен продукт. В смисъл, имаш нещо, което хората вече познават, защото това е приказка, fairy tale, нали? Най-общо. Но персонажите обърнат толкова много внимание, което не може да бъде обърнато в една нормална приказка. И все пак имаш пълнометражен филм, който трябва да бъде запълнен това време с изграждането на тези персонажи. Защото нямаме не само Снежанка, нямаме и джуджетата, които ми са предали някаква образност, имаме и Злата вещица, имаме саундтрак, който работи буквално за действието на филма. И всички от тези неща, които виждаме в Дисни. И много танци. Да, ама точно като кажа танци. Друг много важен момент е всъщност техническата част. Тази ротоскопска анимация, която всъщност улавя движението на реални хора и ги пресъздава на екран, но всъщност това са анимирани персонажи. И това е някакъв аналогов перформанс кепчер, реално. Да. И това адски много така добавя към очовечаването на тези персонажи, защото те макар да са нарисувани, очевидно да е някаква условна реалност, ти можеш много по-добре да се припознаеш в тях, било той независимо дали са джуджета или зла вещица или нещо друго. И това, което казвате, така наистина той изобретява колелото и това колело може само единствено да се забързва по-късно, но те основните тропи наистина са там. Да. Особено и това, дето ти споменахте, нали, че саундтракът става една много съществена част от цялостната естетика, която продължава и до ден днешен. Който ще застъпим с малко към тази. Аз би казал, че дори всъщност, как да го кажем, батона на мюзикъла, горе-долу единствения постоянно, който го носи през времето е Дисни. Защото присъства постоянно, докато мюзикалите, макар че станаха малко по-популярни напоследък или имаш там 90-те и така нататък, не са на със същото постоянство като при Дисни, където аз дори беше много интересно, че кога гледах някой от там Дисни филмите, които съм израснал, примерно Книга за джунглата или нещо, и изобщо не помнях, че има песни в... Ай, за Книга за джунглата има там някои песни, които си спомня, но за някои други филми тотално бях изключил, че има песни в филмите. Берни, значи много добре влизат, щом не ми е право впечатление. Той тук е един преход. Бордонично. Ще направим един преход, само че при това искам да спомена, аз не бях гледал Skeleton Dance, който нашия общ приятел Стефан Димов, The Quiz Master, ме подсети за него и преди, може би, няколко месеца, една година го гледах Skeleton Dance, който е наистина страхотен ранен филм на Дисни. Той е фен на Майкъл Ман. Кой? От всичките. Стефан. Стефан. Но това е, го казвам точно пак и по линия на обединяването на картина и звук, на музика и визуалната естетика, която е в тия филми. И може би тук е моментът, сега ще кажете дали не избързам, но трябва да говорим за... осмото чудо на света в анимацията, именно Фантазия. Ами, има един голям крайъгълен камък, който почти всичко се върти още първата половина на 20 век и това безспорно е Фантазия. Но защо е така? Защо Фантазия е толкова добър? В смисъл, нали, хората имат различни тълкования по въпроса. Иначе историята е това, че всъщност то тръгва от Чирака на магиосника, от късметражния филм, който е част от това. В смисъл, около него почва да се натрупа. Тъй като Дисни, самият Уолт Дисни, искал да развие Мики Маус, но да не го покаже в един фарсов, така, в една фарсова среда, а по-скоро направи нещо по-фантастично, нещо малко по-амбициозно, като амбиция тук е ключовата дума, защото цялото нещо около Фантазия като проект се върти около амбиция. И оттам тръгва с тази адаптация на Чирака на магиосника. Тя мисля, че е пиеса, ако не се лъжа, може и да е книга, тук трябва да ме поправят. Ще видим в Википедия след малко. Около Чирака на магиосника, когато с този композитор Леопол Стоковски Дисни се заговаря, за да може той да вкара достатъчно красноречива музика в тази късометражка. Тогава вече почва да се трупа амбицията за други неща, които да са свързани, които да свързват картина, т.е. анимация и музика. И това, което вдъхновява най-вече Дисни, е да създаде нещо фантастично, което музикалният модел, музикалният патърн, той да диктува действието върху екрана. Като водещото на Фантазия фактически е музиката навсякъде. Тоест ти да нямаш сюжет, който персонажи говорят, общуват помежду си, а по-скоро действието и историята да бъде разказвано чрез музика. Музиката е основното нещо. Което доста хора го отдават на амбицията на Стоковски, който може би е той архетипният
луд диригент, който сме свикнали да виждаме с разрошена коса и с френетични движения. Той просто е тотален меломан, носи музиката в ДНК-то си, така да се каже. Изключително заребен на това да пренесе музиката в някаква визуална форма. И той даже самият, когато почва да се дискутират кои музикални произведения да бъдат вкарани вътре във филма, относно Токата и Фуга, Дисни, самият Уолт Дисни се вдъхновява от един късометражен филм, на който мисля, че не си помня името в момента, но той е с джаз саундтрак, тогава излиза 30-те години, и е единствено и само цветни петна. И кое е най-интересното? О, аз го знам. То е, реално петната са ти, озвучаването се синхронизира точно с тия така. Петна. Да, това точно е много яко. Ще го намерим и ще го покрием. И защо го казвам това? Защото Токата и Фуга в фантазии много прилича на този късометражен филм по формата на това, че изобразява някаква форма на синестезия. Тоест, ти когато чуваш музиката, когато чуваш отделните инструменти, когато чуваш така, нали, самото подреждане на нотите, на акордите, на всичко останало, ти ги виждаш визуализирани. И ги виждаш визуализирани с цветен код или с приемно с точни форми, които да, или не точни форми, които да изобразяват това настроение. Което е много интересно, защото това може би е първият пример за визуализация на синестезия в кино. И което е най-чистата форма на това на човек как възприема музиката, т.е. как му се загнезва в главата някакво музикално произведение. Което, както преди малко казах, много ни връща в това какъв е кора на фантазията. Фантазия е, нали, любовта към музиката и това да увърши едно класическо нещо, което е музиката до тогава, до началото на 20 век, защото те почват произведения, които са използвани вътре, са писани преди и в първите 20-те години, които са на 20 век, и да увърши с нещо, което е революционно. Революционното фактически е самият зверски библейски труд, който е хвърлен върху този проект. Работили са над 1000 души по фантазия. Създадени са 500 образа, които са анимирани в самия филм. Труди се ден и нощ, най-вероятно. Прави се някакви брейнсторминг от проекта на часове, които са подхвърлили идеи как това нещо да бъде представено по възможно най-атрактивния начин. А Дисни, това, което го е движило най-вече, да направи нещо, което хората не са виждали до сега. Нещо, което... бюджета на Чирак на Могилсника толкова е набъбнал, че там е провокирало да се трупа и още и още. За на Дисни не е било проблем, напротив, това го е мотивирало да стане, проектът да стане адски голям. И това, което на практика най-много отличава самия проект от всички анимации до сега, не е само, така да се каже, техническата част, но и желанието да се направи някакъв друг медиум. Тоест нещо, което хората не са виждали до сега като сюжетна форма. А все пак и антологичен филм, ти нямаш една и съща история. Ти имаш различни настроения, различни стилове и различни музикални произведения най-вече. И това е само по себе си, нали, революционно, най-малкото за 40-та година. Никой не е правил света нещо подобно, никой дори не очаква, че до там ще стигне. Но ето успехът на Снежанка и Седемте джуджета амбицира Дисни, за да не се повтаря. Той не се повтаря в началото, първите си 10 години. Той напротив, той прави нещо, което той надскача много себе си с този проект. Така, дали мескалинът е имал някаква роля в изграждането на образите това на фантазия. Спекулация, това е спекулация, по-скоро да. Има някакви слухове в интернет, но... Има ли доставки холсел до студията? Пушил ли е тревата Ригилиум? Не. Не сме сигурни, но аз ще цитирам Орхан Мурат и ще кажа, че не виждам къде е проблема. Аз само искам да рапна този сегмент. Нали имаме време за това? Нали имаме? Да, не. Това, което казваш, всъщност ме връща назад с анимациите, с които аз съм израснал и тези, които най-много съм ги запомнил, са именно Looney Tunes и Merry Melodies, които са всъщност първообраза на тези неща. И там анимацията, тя е изцяло водена от музиката и винаги са популярни произведения покрай, нали, анимациите. Хем научаваш, хем звучаваш и мелодията, впоследствие може да проявиш интерес и да, нали, да на много нива да се така образоваш. И допълнително е водещ на сюжета, който е наистина е от много откачен. Една от любимите са ми, разбира се, Севилския браснар,
където е и като музика, и като комедия е страхотно, и разбира се, много по-малки такива фрагменти с Bugs Bunny, с всички останали, които... И непреходния може... What's Opera Dog. Абсолютно, да. Аз съм най-малко говорещи в този епизод и това е супер. Много изчерпателно беше това за фантазия. И е много хубаво това, което също каза наистина, че той не повтаря модела. За сметка на това обаче модела е повторен в последствие много, но по линия на Снежанка, не по линия на фантазия. Просто фантазия е нещо много по-специално и много по-трудно да може да бъде мейнстрим и да бъде, как да кажа, копипейснато по този начин. Има една фантазия 2000, която е опит да се възроди класиката. Там всъщност е запазен сегмента с магиосника, но всички останали сегменти са нови. И е всъщност много красиво направена, но тя просто не може по никакъв начин да се сравни с това, което се случва през 40-те. Но да не говорим за Фантазия 2000, а по-скоро за това каква е ситуацията в анимационното кино след войната, т.е. след военните анимационни филми. Аз имам един много любим късометражен такъв сантимент, Хекъл и Джекъл по рейтсата на Пол Тери, мисля, че се казваше аниматора, който е създателя на Mighty Mouse. Като бях в ОПЕ, гледах приключенията на тези две птици в една гробница на една мумия. И тази анимация по това време е ужасно забавна, също много раздвижена и много разчупана, изключително креативна. Има нещо дори на моменти зловещо в част от епизодите, в част от сюжетите. Но това е по-скоро сантиментално включване. Какво може да кажете за анимационното кино в следвоенна Америка, а и по света? Ти каза зловещо на практика, което го има във филмите, които излизат след фантазия. Всъщност, какъв е казус с фантазия? Фантазия не успява да стане такъв успех, когато излиза. Той след това има някакво релиза през годините. Той не успява, защото все пак се случва войната и той не стига до европейските кина, доколкото знам. В смисъл на парите, т.е. приходите са прекалено малко и фактически не толкова хора са го видели на време. Т.е. той не може да повлияе толкова на публика, на други хора, които се занимават с кино в период, в който излиза. Но какво се случва с Дисни? След това излизат Пиноккио и излизат Дъмбо, които, за да се върнем на зловещо, те примерно имат неща в себе си, които никога няма да видим в днешен анимационен филм, който е сегментиран за деца на 6, 8 и 10 години. Поне не в Америка. Поне не в Америка, да. И които те си оставят едни така екзотични примери за приказка, за нещо, което на практика е водено, т.е. мотивирано от това да разкажеш така, приказка на деца, но също време да го направиш достатъчно зряло на моменти, достатъчно плашещо дори, може би и гротесно. Пиноккио е доста плашещ. Специално момента с превръщането в магаре, мисля, че мен ме е ефектирал доста на 9 години. За да, ако трябва да съм честен, аз Дъмбо дори не съм го гледал. Затова не се лъжи. Да, но Дъмбо също... Мисля, че има влияние от Библията, затова е доста стряскащо. Може да се кажа. От Тестамента, да. И тогава все още Дисни, които нали, са ставим корпорацията, която познаваме втората половина на 20 век, те търсят това, което искат да тази ниша, което да прокарат продукциите. Но те виждат разковничето, виждат, че Снежан като един огромен масивен хит, как задава един пулс към това, което трябва да се прави. И фактически публика такова е повече на такива продукции. Mm-hmm. На нещо, което да е, където има сладки образи, което има хепи енд, разбира се. Нещата минават през някаква динамика, имаш смешно плащето, за да вършиш нещо добро, с нещо позитивно. Това всъщност почва така темата или тенденцията, че доста от студията, независимо от коя държава са, почват да балансират комерциалното с експерименталното. И при Дисни си е повече комерциалното, но обикновено дори експерименталните насочени студия или хора винаги, което го има в игралното кино, естествено, правят нещо, което знаят, че ще е касово или че ще бъде успешно, за да имат нещо като собствен проект по-експериментално, по-out there, което няма да направи пари, но може да има евентуално, нали, критичното одобрение. И това си става и е тема до днес всъщност. Да окажем с едно изречение, просто Дисни си дърпа чертата след Снежанка и решава, че това е гъската със златните яйца.
Фактически фантазия, колкото и да го обича, той е passion project на Disney. Изобщо на цялото студио. Толкова ресурс е вложен в този проект. Толкова на практика те искат да е форма на изкуство, а не просто да бъде заглавие, което да пожелне успех. Не се завърта около нея. Завърта се чисто нали, като вече в исторически план нещата. След това приема ререлиза през 60-те години, намира много добра аудиенция сред хипи аудиторията. Чудно защо ли? В смисъл, със сигурност момента тук е корпоративен и се казали има много хляб, много пари в цялото това нещо. Плюс това има твърде много приказки или интересни истории, mm-hmm. които да бъдат анимирани дори for the sake of да са анимирани да ги има като пълнометражни филми от самите Disney, които очевидно са монополисти в това отношение тогава. И буквално и хората няма да намерят нищо лошо, докато вече ние сме обременени с това, че виждаме ресайклинга все повече и повече в последните 20, вече 30 години, което нали, допълнително натоварва и допълнително това, което казваш, че е в втората половина на 20 век. Дисни се превръща в зловещата корпорация, която конгломерат. Сложили си капака, нещата някак си ги опоручава и разваля каквото и да имало магично преди това. Макар че аз харесвам повечето неща на Дисни от 20 век, които са пълнометражни, има страхотни работи дори през 80-те и 90-те години. Но през 50-те приема един филм като Бамби, който е първосигналната асоциация за нещо сладко, едва ли не сладникаво. В Бамби преди имаш, след начало. В Бамби имаш много жестокост. Да, има един трагизъм вътре, който според мен е, пак където си говорим, ако си хлапе, може много да те жегне. Бамби е в списък с най-добрите хорор филми на практика. Точно това ще я да кажа, че има нещо, което почти граничи с ужаса. И Цар Лъв също. И това го има при Цар Лъв, макар че там вие ще говорите, аз там не съм всъщност, много запознат. Извинявай, че прекъсна, но чисто като виждат нещата хронологично 50-60-те в заглавията на Дисни, върви една линия на смекчаване на разказване историята. Имаш повече насищане с сладки образи, които така апелират към най-младата аудитория и някак си смисъл, може би това вече е чисто комерциалният подход. Дайте да го направим по-сладко, дайте да го направим по-достъпно, дайте да го направим с повече музика, дайте да го направим с... Най-малкото мерчендайзинга се появява. Аз мисля, че мерч не съм сигурен. Да, обаче самата история не е лека. Не е лека, да. Не е лека, но виж, примерно Снежанка и Седемте джуджета, извинявам се, Спящата красавица, да. Робин Худ, Книга за джунглата, те са много по-ведри истории, по-ведро разказвам. Много добър пример е Малката русалка, защото Малката русалка. Първо, според мен, Малката русалка е супер як. Само че там вече почва един друг период за Дисни. Там почва един друг период също, но ако си чел приказката на Ханс Кристиан Андерсен, може да си прережеш вените, тя е очевидно много трагична, с ужасно не хепи енд. Всичко това е обърнато наопаки. Това е тенденция за Дисни. Но въпреки това, аз нямам проблем с подхода и смятам, че всъщност Малката русалка е превъзходен анимационен филм. Страхотно. Ами Херкулес е по същия начин, който е мой фаворит, въпреки че не е толкова... Нали, не се ползва с реномето на Цар Лъв или нещо такова. Може би по сантиментални причини, най-малкото заради Хадес, където за мен е може би най-добрия voice acting в... Това беше... Джеймс Уотс. Джеймс Уотс, да. За мен е най-добрата вокална роля на Запад в анимацията. Но има тая тенденция, че се взима някаква трагична, доста мрачна и кървава история и се стримлайнва. Захаросва се, убива. Което да, съм съгласен с теб, че нали, става си някакво ново произведение, не е проблем, но от друга страна, защо трябва да вземеш нещо, което има тая природа, въпреки че има някакви източници, които вече си имат, да кажем, такъв тон. Защото когато вече станеш толкова успешен и ти когато дебатираш с Снежанка, отново казвам, нали, няколко пъти ще го споменем сигурно в епизода, когато дебатираш такъв мега касов хит, ти вече си правиш сметката и си налагаш една корпоративна стратегия, която си движиш нещата по строго обоснован план. Но все пак в Дисни пластовете се разместват малко през годините. Там има смяна на ръководство, така да се каже. От Дисни самия дърпа назад през един период. Вижда се опити да се правят малко по-различни неща, примерно както с 101 далматинци, която е история сетната в сегашно време, с много повече хумор, с много повече реални персонажи, т.е. близки към действителността, който е любопитен пример. Или нещо като Аристокотките, което е пък мисля, че тотално оригинален сценарий, който е прецедент. Аз това ще да засегна като тема, че Дисни всъщност
аз не мога да направя някаква равносметка, но особено преди да кажем 90-те, а дори 90-те, като нямат много оригинални истории. Смисъл, няма, използват, да. Използват Ханс Кристиан Андерсен, ето гръцка митология, всякакви такива неща. Адаптации. Което мисля, че е друг проблем, нали? То не пречи, но когато стигнем после до дискусията на японска анимация и на Гибли, ще видим, че те почват с. Те също почват с такива с Андерсен, с истории, и в началото до 60-70-те ги адаптират и вече почват от там оригинални проекти. Не, че има някои, които са базирани на нещо, но за мен е това минаване от, нещо, което съществува, да го адаптираш към оригинални идеи, особено в анимацията, където е нещо като поле на креативност, е много важно за едно студио, за да има то някакъв лик и за да бъде, за да се различава от останалите неща. То това е един от най-интересните казуси по принцип с анимационното кино. Ти на практика имаш свободата да мислиш каквото си пожелаеш. Ти там нямаш ограничение чисто физически характер. И това е... Нали, тук поражда въпрос, защо сам ще се ограничиш с това, защо няма да направиш нещата по-штури, няма да развихриш въображението на макс и всичко, което, нали, на практика мога да постигна с тези техники. Ето, примерно, да се върна отново на фантазия. За самата фантазия се създава нова саунд система и се правят нов тип камери, за да могат да се прехвърлят нещата върху лента. Тоест, филмът като проект налага въвеждането на нова технология, която само по себе си е достатъчно амбициозно. Те са имали топките да направят това нещо, но след това нещата се оталожват, както казахме, и предпочита се да е според интертип, който ще го познаваме до днешен. Аристократките, бюджет 4 милиона, бокс офис 190 милиона. Защо да не милкваме тази идея? Да, макар че не мога да не спомена красавицата и звяра, само набързо, защото трябва да рекламираме. Трябва да рекламираме се малко. Просто да кажем, защото това е точно това. Липсата на оригинален сюжет със сигурност, т.е. заимстване на нещо много добре познато. И въпреки това резултатът е превъзходен при все липсата на тази оригиналност. Но, запомни си мисълта, след рекламите може би... Да, ама аз много харесвам красавицата. Всички много харесваме красавицата. Много и песни има там. И Гастон. Нека да видим еленчето, което е хапнал исландски лиши. Исках да коментирам, понеже каза за красавицата и звяра, че примерно Хосода в последния си филм, който от миналата година, мисля, че на английски е Бел, само, нали, като... Как ма цялото има Хосода? Мамора Хосода. Мога да се объркат хората с Мамор, Оши и Поше, после за това само с фамилията в случай. Да. Нали, филма има интегрирано като част от сюжета това, но е малка част от сюжета и според мен това е може би по-интересният подход, когато и се използват някакви теми, но по-скоро ги използваш в сюжета и дали ще ги контрираш като тропа или просто ще ги използваш по друг начин. За мен, след като има толкова натрупване, вече колко 100 години съществува този медиум, за мен това е по-добрия начин, по-интересния начин да се използва. Добре, като казваш по-интересния начин, има ли по-интересен начин като алтернатива на Дисни в втората половина на 20 век? Специално Европа, а също и някои 70-тарски неща, т.е. анимационното кино, което е за по-възрастни? Ами, значи, аз мисля, че може би Сашо ще иска да почне през 70-те. Мисля, че идва нова вълна така на интересно кино насякъде, но да почнем с щатите, ако искаш за Ралф Бакши. Както в игралното кино, нали, трябва да се случат 60-те години, трябва да се претърпи някаква революция в формата, да се сменят малко настроенията и така нататък, и се появяват естествено такива примери в анимацията. Макар че през 60-те не се случат кой знае колко интересни, т.е. няма чак толкова интересни заглавия анимационни. The Yellow Submarine. Който доста, струва си, да, който доста психиделичен, и в Yellow Submarine имаш и много различни техники на анимация. Да, да. Да, това е като плейграунд. Абсолютно, да. Може би би било грешка да не го споменем. Все пак е любопитно, защото тук имаш и много известни лица, които се претърпяват на някаква форма на анимиране.
Да, това е първият, може би, известен пример за psychedelic анимация, за психеделична анимация. Но вече, нали, когато се случва тази революция, когато минава 60-те години, така малко Холивуд и западното общество получава 2-3 шамара в лицето. И т.е. че свършва този период на цветя в косите и картони в устата, се случва нещо, което е известно като Рауф Бакши. Или Бакши, не сме много сигурни тук за произношението. Не е таксиджия, така че не мисля. Добре. Рауф, както ние тук си го наричаме, да, първият му голям пробив, така да се каже, с анимацията Котката Фриц, Котрак Фриц, Фриц де Кет, който е, в смисъл, и за днешно време, за днешните стандарти, е тотално смахнат филм. В смисъл, той подлежи така на онзи стил, който е stream of consciousness, който доста хора понякога реферират като нещо, което се е родил точно през 60-те години, независимо дали ще е в музикална, в кино или в литературна форма. И стрима в либидо, най-вече. Най-вече, да. Тези, които не са гледали Фриц де Кет, може да го направя. Смисъл, най-малкото, защото няма, може би няма друг такъв филм. Смисъл, толкова прищен и разпиштолен и тотално невъздържан. Може би South Park са до някъде някакъв, нали, сегашен еквивалент, макар че те доста по, нали, се опитват по-сериозни, да, теми. Да, за мен всички тези така R-rated анимации, които наблюдавам след 2000-та година, които са, нали, най-вече под формата на сериали, South Park и Family Guy и какво друго се сетите, те до някъде дължат нещо на Бакши. В смисъл на това, че анимацията ти дава свободата, тук наистина правиш каквото си поискаш. И минава. Ако става въпрос за някаква тотално сюрреалистична сцена, в която да се случат неща, които дори не може да кажем пред камера, да, можем, защо не? Можем да кажем. Нека пак, да го оставим на въображението, да, на зрителите. Нека спомен, че самия Фриц де Кет, той има така участта да бъде една от анимациите, която е с рейтинг Хикс, което не се случва много често, което Бакши мисля, че има още един филм, който трябва да е Кунскин, който е със същия рейтинг, т.е. почва с заглавия, които са така много сериозно апелират на тогавашната 20-30 годишна публика, защото те искат да видят нещо такова. И все пак вие знаете и за Кръмп, който е аниматор, но той най-вече прави комикси. Ето тази вълна на такъв тип артисти, които тотално си развиха въображението, не остават, в смисъл, не се вкарват в никакви лимити. Тогава вече избоява много сериозно в началото на 70-те. Ние ще го видим това и в Франция, които, както казах, в началото ще ги споменаваме поне по няколко пъти. Може би най-силната клика там е Les Humanoids Associés, свързаните хуманоиди, които откъдето се раждат хора, откъдето тръгват хора като Жан Жиро Мьобиус, който, нали, става автор на комикси, Рене Лало, който след това прави Фантастичната планета и всички тези неща, които... The Time Masters. Мобиас му е илюстратор. Да, само че е за малко по-късно през 80-те. Да. Но ето там вече нещата може би се коренят най-вече в комикси, защото те са медиума, който дава формата. Все пак филмите са скъпо нещо. В смисъл, ти за да инвестираш в филм, трябва да, в смисъл, някъде ти гринлайтне сериозна инвестиция. Така че комиксите тук са полето за изява и примерно е такъв мой много любим пример е така известния в западното общество Heavy Metal, в Франция Metal Hurlant, откъдето тръгват същите хора, които споменах преди малко. Там вече имаш абсолютно сливане на сюжети, на жанрове. Нямаш строго ограничение. Напротив, тя имаш прекалено много неща като амалгама. И ето примерно нещо като The Long Tomorrow, който е един епизод в брой на Metal Hurlant, по-скоро в Heavy Metal. Вдъхновява Dan O'Bannon, вдъхновява Ridley Scott. Виждаме неща, които след това са пренесени в Blade Runner, виждаме неща, които после отиват в киберпънка. И тук са в 70-те специално, може би в средата на 70-те, лежат много от корените на алтернативната анимация, която виждам през 80-те, 90-те и до ден днешен. Защото имаше експериментални заглавия, които нямат на практика аналог. Не са имали досега, както приема фантазия била революция, когато за превод, който излиза. Mm.
Може да си кажеш, това е някакъв период, в който идеите са водеща, така, водеща творческо търсене. От идеи тръгваш към някакви съответно. Дали ще е в комикс, дали ще е в анимациите, а то е алтернативен. Защото това важи много и за фантастиката от 50-те и 60-те, която престава да бъде класическа и се превръща в по-алтернативна. И това може би неизбежно се пренася и в през 70-те. Аз нямам примери, които да дам, които вие вече не давахте и са според мен важни. Но Бакши или Бакши прави и други неща. Има ли нещо друго, което според вас е важно да се каже за него? Специално особено 70-80-те. Ами аз имам един така, едно нежно място, което се нарича Огън и лед, което ми е може би първата R-rated анимация, макар че не съм сигурен дали е R-rated. Не знам дали R-rated, той е 80-тарски. Да, но е доста, в смисъл, не е филм, който да пуснеш на 8 годишно. Сигурно, макар че аз съм гледал. Аз гледах като малък, да. Да, а там самата техника на ротоскопичното изобразяване е много интересно, защото тази автентичност, тази непринудост в движението, която се гони, е много впечатляваща за времето си. Той до сега, като го гледаш чисто, нали, като дори да си пуснеш 5-10 минути, ти прави впечатление т.е. самия начин, който са изобразени персонажите и как взаимодействат помежду си. Със сигурност един от персонажите е по-впечатляващ всички останали, но да. Да, има две характеристики. Много ясни изразени две характеристики, да. Супер е, аз съм фен. Който между другото така аналогира фентези жанра в игралното кино, когато се появяват Conan и Sword and Sandal, така е претърпява някакъв ревайвал през 70-те години и този мачистки подход при заглавата е много интересно, така как намира също някакъв много смисъл. Ако трябва да определя Огън и лед с една дума, това е, представете си, обложка на албум на Manowar, но почти 2 часа. Да. Ама интересно е, че имат ли обоми по 2 часа? Много интересно, как казваш, нали, не бил го пуснал на 8 годишно, аз съм го гледал на тези. Има ли някой, който не го е гледал? Да, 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 според мен. Всъщност тук е много удачно да споменем Франк Фразета, който е автор на комикси, който е основно влияние, може би, на тази образност, която се гони специално в Огън и лед. Да, да. Уместно, наистина. Понеже, нали, заговорихме за по-експериментално кино. Мен лично на Бакши Wizards ми е любимото, което за мен е моят най-експерименталният филм и макар че е фентази, нали, много спорно е фентази, колкото Yellow Submarine е фентази. Има някакви тропи вътре, но е много далече от стандартно фентази. Но ние споменахме за малко и Френската школа, но така ще използвам възможността да спомена, че европейското кино има много сериозни традиции, особено в експерименталното кино. И всъщност Лалу има един, който той спомена, Планет Саваш, който всъщност, въпреки че, нали, по заглавието и по режисьора ще си помисли човек, че е напълно френска продукция, но повечето от анимация е направена в Чехия. И това дали в стила вече мога да бъде забелязано, не знам, но показва, че източната школа в анимацията, която може би си е тема, аз не съм много вещ. Да, но има какво да се каже. Примерно един от най-известните имена, може би е Юри Норстин с Hedgehog in the Fog, който може би е малко по-към стоп-мошен анимация, което може би малко по-късно, според мен е друг жанър вътре в анимацията, който си е сам за себе си, заслужава поне за малко да се засегне. Също така имаш хора като, как се произнася, как решихме? Ян Шванкмайер. Който също прави, неговите дори не са стоп-мошен анимация. Клей-мошен може би са. Да, клей-мошен, Валериан Борович, как решихме? Боровчик. Също има много експериментална колажна, бих я наречил, или използва Кулешов ефект, въпреки че, но е идеен Кулешов ефект, т.е. противопоставя някакви идеи, не по-скоро емоция. Също така тая експериментална нотка в анимацията и до ден днешен е активна. И примерно братята Куей,
са от модерните майстори, но мой личен фаворит е един автор, който и в момента е активен и изкара втори филм, нали, той е по-скоро като антология, сравнително скоро, Дон Херцфелд или Херцфелд, американец. Той стана популярен с It's a Beautiful Day, който първо беше кратък филм, после си стана пълнометражен, който е изключително нещо, мисля, че ако го описвам, ще трябва да се гледа, и макар че Стефан не му е голям фен и му е дал единица, аз не съм на същото мнение. Той, как да кажа, има, като го гледа човек, си изглежда наивно или как да кажа... Слопи? Като пинац е, като комиксите пинац, но същевременно е, все едно е направен със стила на Бракич и все едно е писан от Вонегът. Така, това ми е начина, по който би го описал. Мен това достатъчно ме спечели да го гледам. И мен ме спечели да го гледам. Да се надяваме, че... Това би ви спечелило да изтърпите следващите реклами, защото продължаваме с тази интересна тема. След като дискутирахме в сериозен детайл западната анимация, европейската анимация, трябва да засегнем темата за японската анимация, която според мен е нещо, което е само по себе си. То, нали, има пюристи, които като казват аниме, значи трябва да е задължително правено в Япония, има си някаква стилист, така нататък. Това според мен са глупости, но със сигурност трябва индустрията да се разглежда сама по себе си, защото и въпреки, че има външно влияние, си е до някаква степен изолирана, особено от към талант, който си работи вътре. Общо взето, както казах, японската анимация почва Втората световна война с тези пропаганда филми през ранните 40-те години и естествено след войната ситуацията не е много добра и чак може би 50-те години почва така, всъщност се поставят основите от името, което почти всички знаят, Осаму Тезука. Той е първият човек, който прави така наречената манга. И по него стават и първите анимации. Най-известното е Astro Boy. Той е архетипа вече, сигурно, на... Ами да, той е като... до някъде парадоксално е като японския Супермен, защото, нали, взима нещо, което е много сходно като Супермен митологията, но го прави по един вид да е защитник, а не толкова агресивен, колкото, примерно, щатския Супермен, и това може да се вижда като политическа, нали, отразяване на политическата действителност. След това, може би най-важното име вече е на студио, което почва от 50-те, ако не се лъжа, и 60-те и 70-те, главната сила, това е студио Той, може би не го произнасям правилно. И както казах, студио Той почва с адаптации на известни произведения, доста от тях са западни или примерно Хиляда и една нощ. Има и адаптация на една китайска приказка Legend of the White Serpent, ако не се лъжа. И вече като отива към началото на 70-те, края на 70-те години, почва да прати и собствени неща, базират го на манга. Има едно, което е базирано на Devilman, после на Captain Harlock и вече мисля, че едно от последните Galaxy 999. Ние не знам дали ще говорим за Daft Punk, но то е свързано. И трябва да ги споменем. Да, трябва да го споменем. Това дава, така да кажем, началото на модерната... Освен това има една анимация, която се казва Kimba the White Lion, която да, може да се сетите кое повлиява по-нататъка. Всъщност повечето за кино или за телевизия се прави тогава? Тези мисля, че са правени за кино повечето. И Astro Boy? Astro Boy не е филм, то е серия. Да. Но тези адаптации на Ханс Кристиан Андерсен и на мангата са правени за филм. Аз мисля, че тогава почва аниме киноиндустрията, така да се каже. Ти като каза Супермен, за мен по-скоро Astro Boy е Супермен под кълъпа на Mighty Mouse.
Да, той е като комбинация от да, Супермен и Мики Маус, може би. Ти къде ме върна този... с та Кимба, аз това го бях забравял. Това да. Кимба, който носеше кожата на просто... баща си. Да, да. Така тук че... с завъртелчето си. Да, значи през 70-те години вече почва да навлиза по-експериментална вълна в и в аниме индустрията. Едно от имената, което е важно, е Ейчи Ямамото. Той дори скоро почина, мисля, че миналата година. Той естествено работи в Той преди това. В, анимира и Астробой, и Кимба е аниматор или супервайзър, ако не част се лъжи. Част от Крюто е, да? Да, да. Той има... Позициите в анимацията са малко различни от тези в... може би аз не съм запознат с позициите в западната анимация толкова добре, но спрямо игралното кино е малко по-различно, така че дори да каже нещо, не се знае. Според мен има в скоби пише критичен поглед на травмата на аниматорите като функционалност там, защото е примерно да се върнем само един много бърз, една бърза вметка. Магиосник, като чирака магиосника в Фантазия, се говори, че фактически е правен по модел на Дисни, защото той, самия Уолт Дисни, е наблюдавал процеса на рисуване и гледал, не е реагирал вокално, но примерно по изражението на лицето му са съдели дали му харесва или не. И самата реакция на магиосника, която виждаме в един момент с веждите, се твърди, че това фактически е дупликат на самия Дисни. И значи 70-те години той почва да прави сам филми и първо адаптира Хиляда и една нощ и Клеопатра, но да си ги представите, ако Фройд или Юнг ги е адаптирал. И вече последствие прави своя шедьовър, който за мен и до ден днешен, и особено преди 80-те, може би е най-впечатляващия анимиран филм, Беладона в Саднес. Той е... Който е задължително. Който е нещо, което трябва да се гледа. Анимацията, дори ако я гледате, няма да помислите, че е японска. Тя има такъв акварелен стил. Базирана, ако не се лъжи, на пак на някаква... европейска западна приказка, но е направена по един чисетарски сайкаделик, много-много фройдски вариант. И също така Дявол го звучава Тацуя Накадай, който е известен от филмите с Куросава, да, където играе самурай. Така че и каста е на ниво. И стигаме до 80-те години, което е, да кажем, някои хора ще твърдат, или златната епоха, или пика на не само на аниме индустрията, на Япония като цяло. И естествено, нали, лендмарк филма там е Акира. Скоро четах и мисля, че е доста правилно казано, като се казва, има всичко до този момент, mm-hmm. После има Акира и наистина до някъде е така. И може би младите фенове на анимация или хората, които гледат в момента, и мисля, че и хората на Запад като цяло в момента не могат да оценят какъв феномен е като цяло, когато се случва. Само да дам малко контекст. Той е наистина правен в пика на японската икономика. Следователно, парите, които са вложени, за пример, малко преди това Миязаки прави своя дебют за студио Гибли Ножка, Valley of the Wind, и бюджета на Акира е 8 пъти този на неговия филм, като е, ако не се лъжа, мога да греша цифрата, но се прави от 10 студия едновременно. И просто парите и средствата и хората, които са сложени във филма, е феноменална и мисля, че просто после, защото идва краха на японската икономика и следователно никой няма да вложи тези пари повече, е нещо, което никога не може да се повтори. Отделно, че е правен с техника, която вече не се употребява, защото всичко е минало. Не че е 3D CGI анимация, но се прави на компютри, докато Акира е cel shaded анимация, която вече не мисля, че се използва никъде. Другото интересно за Акира в технически план, последното е, че е анимирана на единици главно, което
значи, че има около 24 рисунки в секунда, което е нещо, което е много нетипично за японската анимация, понеже те не работят с бюджета на Дисни, който е анимиран на единици обикновено. И Акира, мисля, че до момента, и не вярвам да е различно, е единствен японски анимиран филм на единици, не си, предимно на единици. Примерно на Гибли филмите са на двойки са анимирани, което значи 12 рисунки в секунда. Това е техническата част, но за мен по-интересно е всъщност какви са последствията от Акира и в аниме индустрията, и най-вече на Запад, защото за много хора, поне от нашето поколение, е един от първите аниме филми, които са гледали, и е така като вратата към японското кино. По принцип, за цялото, Сашо, Запад, да кажа, за цялото западно общество, може би Акира е точно, нали, не прозорчето, не вратата, тотално портата, в която се гмурда в това нещо. Ти от друга страна имаш еманация на киберпънк, на боди хорър, на сай-фай, на епично разказване. Все пак това стъпва на една манга, която вече е доста популярна в Япония. Тоест, тя не създава от нулата. Тя всъщност, интересното е, само ще те прекъсна, защото мангата е интересно, че е правена съвместно с филма. Всъщност филма, тя е 6 тома и филма е като комбинация от първия и шестия том. Но е правена тя е писана преди филма, по време на филма и след филма. И един вид е някаква уникална позиция, където филма е естествено адаптация на мангата, но и самата манга е определила, самия филм е определил какво се случва в мангата, и от Кацухиро Отомо, автора на мангата и режисьора на филма. Казва, че всъщност правенето на филма му е повлияло как ще завърши мангата. Извинявам, че те прекъсвам. Няма проблем. Мисля, че също беше нещо революционно тогава за аниме индустрията, че за първи път устите на персонажите се движат съобразно репликите. Да, синхронизиране спрямо репликите, което е революционно. Това и до ден днешен не се случва на практика. На японците не им пука дали са синхронизирани устните с говора, и понеже всъщност това изисква много работа, средства и пари, те не го правят. Да, те фактически имат един модел там, ако сеща от Коника и Звездните шерифи как се появява персонажа, отваря се устата и чуваме 4 изречения, което фактически е едно кръгче, нали, се движи. При Акира това го няма. От друга страна, там вече имаше, нали, както преди малко казах за жанровете, което е сливането. Те са прекалено много неща. Ти имаш това бунтовническия характер на младежите, които са, нали, са персонажи. Имаш това, което е търсенето на надеждата, която идва след някаква форма на катаклизъм, някаква форма на апокалипсис, която подобно се случва на Годзила, е някакво отражение на... Да, в смисъл това е, нали, много характерно за японски сюжети, нали, за да имаш заплахата от нещо гигантско, и то се случва директно Факира, всъщност, в първата сцена от филма, ти виждаш апокалипсиса. Всъщност в мангата два пъти се разрушава... Нео Токио. Нео Токио, да. За разлика, значи, от филма. Значи, след това е не Токио. Нео Токио. Да. И... в смисъл, аз само мога да си мечтая, примерно, да изпиташ чувството. Може би може да сравни единствено с ефекта 77 с Междузвездни войни, да отидеш и да видиш Акира на голям екран и да те зашливи както си трябва, а отделно за саундтрака може да се изпишат томове. Мисля, че такова нещо за анимиран филм, дори след 90-те години, не е правилно на такава скала. Мисля, така да подходиш, че да не направиш нещо генерично, а ти да имаш много оригинални идеи, които са си кохерентно свързани и работи тотално органично, защото мен това ме втрещава. Аз може би съм гледал филма 6 пъти и до ден днес откривам нови и нови неща вътре в него. Дали ще е приел някакво влияние от протокол-часовния механизъм, дали ще от, може би, дори бунтовник без кауза, няма значение, дали ще са библейските препратки към това нещо, то е прекалено много. Мисля, за да се каже. Той и нашия приятел Стефан е правил заставка веднъж с Акира и там също се произнесе тежката дума. Така че... Ай, най-важното, Кания е моят любимия филм. И Кания, да, Кания Уест има два любими филма. Единият Акира, другият ще разбавите по-късно. Предпочитаме да се фокусираме върху това, че Акира е многопластов филм. Другото нещо, което е многопластов и познато в това студио, е туалетна хартия, е мека.
супер интересно. Аз макар да съм гледал Акира, ви слушах се, но нямам представа за какво става дума. И много ми се пригледа отново. Аз имам две любими неща от аниметата на 80-те, или по-скоро не две любими, а две неща, които са ми много ярки, като някакви два различни полюса на една и съща съответно източна естетика. Аз не бях гледал много дълго време и наскоро си всъщност наваксах Angel Sec. Mm-hmm. Където, разбира се, там акцентът ти е много в символика и в атмосфера, и там нямаш нужда много от говорене, за да се случват неща. Как и какво се случва, вече се оставя на интерпретацията на зрителя. А другото, което ми е ужасно на сърце, то, разбира се, е много популярно, много хора го знаят, това е гробът на светулките, защото това беше един от тези примери, при които гледаш гроба на светулките. Аз го гледах за първ път в много зряла възраст, не го бях гледал като тинейджър. И забравих, че гледаш анимирани персонажи. Абсолютно. Ти всъщност виждаш персонажи, които ги усещаш. Чувството за емпатия, което създава този филм, според мен е абсолютно ненадминато. Абсолютен шедьовър е съответния филм. Но може би аналогът на списъка на Шиндлер по тотално афектираш филм, който може би нямаш нервите да гледаш втори път. Между другото, само да спомена, понеже Grave of the Fireflies е обикновено, нали, поради темата си е, нали, доста известен и тачен филм, и с право. Но има други два, просто да спомена, които са с подобна тема. Това е Barefoot Gen, той има 1 и 2, но говоря за първия филм, който е по манга, който е, аз лично като го гледах, след като бях гледал Firefly, той е, трудно е да се каже по-брутален, визуално е по-брутален и заслужава да се гледа, а другия е скорошен и се казва My Corner of the World, и е точно за бомбардировката в Хирошима, който също, той е малко по-човешки и не е толкова, всъщност сърцераздирателен е, но някакси идва по-отдалеч, някакси. В Grave of the Fireflies, понеже героите са много изолирани от самото начало и... Ти никога не виждаш войната реално, ти само чуваш за нея. Ами той в My Corner, в Barefoot Gen е фронт и център. Но да, в My Corner of the World по-скоро има някакъв семейен живот, като в филм на Озу, примерно. И изведнъж имаш тая трагедия, която удря в края, и то удря от никъде и удря здраво, което мисля, че до някъде за средния човек тогава е било така, защото идва от нищото. Нали, войната горе-долу е свършила, хората си... Абе, не очакваш да те... Не очакваш, не очакваш, да. Интересно, че Grave of the Fireflies излиза почти по едно също време с Империя на Слънцето на Спилбърг, и там виждаш две много близки сюжетни линии, т.е. деца афектирани, пряко или не пряко от войната, и това как те се налагат да порастат много бързо. И колкото и да харесвам Спилбърг, Grave of the Fireflies е много по-добрия филм. Добре, е. Всъщност Империята за мен е недооценен. Не, Империята аз го харесвам, обаче смятам, че Grave е по-добър. Какво се случва? За мен е най-силният филм на Гибли по принцип. Да, аз това ще я кажа за Гибли, защото Гибли всъщност са най-активни, най-популярни сред масовата публика през 90-те. Всъщност най-популярните им филми може би тогава се появяват. 2000-те мисля, че най-вече заради Оскара. И заради Spirit Away. Да. Но какво се случва през 90-те с аниме? Каквото се случва и по принцип в културно отношение. В смисъл набъбва вече някаква... Културата ескалира и хората все едно, че иска да покажат това, което досега се показва. И може би наистина Кира и някои други заглавия от 80-те и началото на 90-те са тези, така се каже, имена, които разместват пластовете. Вижда се, че публиката може да кълве на малко по-зрели теми, дори много по-зрели теми, както е, защото... Защо ще направиш Гробът на стулките анимиран филм, защото няма да направиш игрален, за да отида на фестивали и да печели награди, нали, под формата на някакъв много драма. Той има игрален по-последствие. Да, но ето, примерно, ти използваш анимацията като някакъв медиум, за да разкажеш някаква история, която по принцип е непосилна. Тоест, правиш нещата по-трудни за самия себе си като автор, но резултатът е много по-възнаграждаващ след това. И какво се случва през 90-те? Случва се много неща. Смисъл, дори в най-корпоративно отношение, ето виждаме Дисни, които удрят дъното през 80-те, може би, с доста неуспехи. Да.
с неща, които буквално им вишат във врата, като Дон Блуд, който фактически излиза от студиото и прави неговите си филми с Файвъл, което беше American Tale, ако не се лъжа. След това имаш The Land Before Time и още някои заглавия, които се вижда там влиянието от Дисни в това да се изграждат едни образи, които да апелират на масовата публика, но в същото време имаш едно по-зряло отношение към историята и вкарване на по-мрачни и на по-сериозни теми. Това е от една страна, но всъщност самите Дисни си взимат някаква бележка от неуспехите през 70-те години и почват да правят неща, които пак са класически Дисни, т.е. Красавицата звяра, Малката русалка, след това излиза Царлов, който до някъде е адаптация по Хамлет. Но вече вкарат... И по едно друго нещо. И по едно друго нещо, но вече вкарат повече елементи, които да апелират на по-възрастната аудитория, т.е. на родителите, които водят децата си на тези филми. Правят ги по-драматични, правят ги с повече динамика. Да речем, примерно, драмата отстъпва, т.е. хумор отстъпва до някъде място на драмата. Имаш доста по-плашещи дори в самия филм моменти. В смисъл, това се води ренесанса на Дисни. И това, между другото, са мини от най-големите успехи и сред критика, и сред публика до ден днешен. Се цитирате филми, все пак Красавицата и звяра номиниран за Оскар за най-добър филм. Но тогава да сте в Щатите, специално се случат и други интересни така събития и взаимоотношения на корпоративно и на творческо ниво. Но от една страна това, че Pixar се превръща в част от Disney, а Pixar е нещо различно, нещо отделно. И самата драматургична посока там е по-различна и тона, който се постига различен. Естетиката очевидно заради това, че Pixar прави тази революция да преобрази самата индустрия и от там насетне няма връщане назад. Оттам насетне започва да се правят изцяло 3D анимации. Но има и друг момент, ние преди ефир с тебе си говорихме за DreamWorks и за това, че те създават някаква алтернативна посока в по отношение на анимацията. DreamWorks правят триизмерни анимации, те започват с неща, които са наистина малко по-зрели и малко по-сериозни, отколкото сме свикнали да бъдат анимационните филми, особено когато очевидно таргетът ти е деца, семейства и прочее. И Мравката взето от една страна, но от друга страна малко по-късно вече в края след 90-те се появява и Шрек. Но се сещам, че точно на DreamWorks мисля, че беше, поправете ме ако греша, Chicken Run, който е пластелина анимация на Aardman, която е разпространена от DreamWorks. Ако греша, се тая. Но ето пак Chicken Run също е някаква альтернатива на всичко това. Тоест имаш някакви така сериозно разнообразие, солидно разнообразие и същевременно имаш опит да се вкара в западния пазар Принцеса Мононоке, който ти е изцяло Гибри, както искам. Но е дистрибуцирано от Disney, да? Да. Все пак само да отворя скоба, за DreamWorks стоят SKG, където едната буква е Спилбърг, който е огромен фен на анимация, даже между другото той... Имаше Катценбърг, който е много важен. Имаше Катценбърг, да, имаше Гефън, но Спилбърг, ето примерно неговият, един от любимите му филми изобщо е One Frog Evening, една късометражка на Дисни, мисля, че от 40-те, може би 50-те години, която той нарича гражданият Кейн на анимацията. И той винаги искал да прави игрално кино с флуидността на анимация. Аз мисля, че и до някъде му е проблема, ако неговите сантиментални тенденции, мелодраматични тенденции всъщност са направени в анимация, според мен ще удрят доста по-истински. Има неща, които за мен е разказани по това начин в анимация работят. И доста от анимираните филми за мен имат истории, които ако ги направят в игрален вариант, ще изглеждат супер мелодраматични, по сапунен начин. Добър пример за това е опита да се подходи по нов начин към старозаветния драматизъм на Принца на Египет, която е анимация на DreamWorks, която е двоизмерна, ама и не само, защото по това време вече нямаш само двоизмерна анимация. И една от най-красивите, наистина супер въздействащи сцени е сцената с Червено море. И това е много амбициозна продукция на DreamWorks, която за съжаление не прави толкова пари, колкото те очакват да направи и въпреки това е успешна. И наскоро си припомнях точно конкретни сцени, конкретно сцената с морето. Има изключителна естетика, която е постигната и смятам, че тук по много интересен начин се
постига съюз между дигиталното и между класическото, олдскул анимационно кино. Тук може би до някъде има влияние и Покахонтас на Дисни, който вземе 4 години по-рано, защото там има изключително естетичен подход по това как да се покажат доста от сцените. Той може би най-естетската анимация на Дисни, поне до края на 90-те години. Поне до Аватар. Може би и най-успешният филм на Дисни през 90-те години. Една вметка искам да направя тук, понеже каза за Пиксар. Сигурен съм, че сте гледали първите филмчета, първите опити с бебето, което е чудовище. Общо за този fucking монстър. Ти спомена за фантазия, когато нуждите да направиш нещо предизвикват технологична еволюция, нещо, да, което сме свикнали да виждаме покрай Джеймс Кемерън и неговите филми, което е страхотно, когато се случва. Кемерън, няма начин това. Идеята ми е, че Пиксар, т.е. моите убеждения са, не го правят с идеята, искаме да променим анимацията. Не вярвам дали ти самия това си имал предвид, като го каза преди малко, а по-скоро експоруваме да видим тези технологии, които така или иначе през 90-те нагоре страшно се развиват като скорост, да видят докъде и как могат да ги имплементират в анимацията и това да вкарат този нов подход с идеята да видят докъде може да стигне този нов подход, защото наистина е такъв необятен и много би улеснило цялата анимация като процес. И виждаме, че това абсолютно се случва. Това е много, много удачно е всъщност включването на Кемерън в разговор, защото това, което се случва в края на 90-те и началото на 90-те с Industrial Light and Magic, и то именно по творческия натиск от една страна на Кемерън и после на Спилбърг, води неизбежно до тези триизмерни анимации. Pixar е неизбежно да се случи, ако не е то конкретната компания, то конкретният тип филми. И тук въпросът е наистина колко е важно да усвоиш тая нова технология. И затова Pixar всъщност са велики, защото те не го използват като самоцелно търсене на ефекта, те го използват като инструмент за своята история. Точно това иска да кажа, когато Елфо говореше, защото все пак имаш заглавие като Terminator 2, като Jurassic Park, които повличат крак към публика, която супер много се впечатлява на ефекти, които са те имат по-трудната задача да ги направят реалистични в контекста на игрален филм. Точно, да. Когато играта на играчките се появи, той не беше известен заради сценария си. Той беше известен заради първият такъв филм. От такъв характер. Точно, да. Беше смисъл, целият маркетинг се въртеше около това. И на практика това до някъде му изиграва шега, защото хората не обръха такова внимание на историята, може би. Но вече когато се превърна в... Аз много харесвах, аз имах години наред проблем с този тип анимации, бях така... Това е гадно. Може би ние сме, нали, всички сме на такава възраст, където си помним прехода от аналогова анимация към CGI вече. И вече това как ставаха все по-бутикови тези заглавия и все по-редки. Да, тук е момента да кажа един филм, който е дело на двама режисьори. Хиронобу Сакагучи и Мотонори Сакакибара. Тифим, как винаги ги сричаш, докато ги казваш. Аз нарочно ги казвам, защото ги кажа бързо, ще стане бъде друг да не ще бъде. Те така си ги казват. Final Fantasy The Spirits Within, който е, нали, той е опит за пълнометражна 3D анимация, която гони фотореализъм. Аз го споменавам само поне на това, че от една страна очевидно се връзва с темата ни, но от друга страна виждаме една технология, която все още не е изобщо съзрява, но е хубаво, че се случва. Това са някакви първи стъпки в нещо, което в последствие ни дава много по-качествени опити в анимирането на образи, независимо дали говорим за игрално или за анимационно кино. Много добри опити за анимация има и в нашите реклами, които са между другото с изключително висок бюджет и които трябва да видим сега веднага. Просто една заставка. Ние си говорихме за техническо отношение, какво се случат нещата. Там безспорно има много какво да се говори. А в сюжетно отношение обаче какво се случва? Аз тъй като подхванах Дисни като червеничка, дърпам през целия подкаст. Според мен ти плащат. Да, на хонорар съм. Случва се това, че през 90-те излизат все по-зрели анимации, т.е. сюжетите стават все по-зрели, все повече апелират на възрастна аудитория. Споменах Покахонтас, имаме и може би най-мрачния филм, един от най-мрачните филми през 90-те и може би най-мрачният филм на Дисни изобщо е адаптацията на Гърбушката от Нотър Дам, който всъщност, ако не се лъжа,
претърпява някакъв провал, чисто в бокс офис отношение, но се цитира като много любопитен пример за това докъде можеш да доведеш нещата, докъде можеш да издуеш плика, така да се каже, за да можеш да вкараш все повече и повече неща, които не апелират на 10 годишна аудитория. Mm. И до някъде вече тези, защото някъде се водят на успехи и по хълното си гръбушката от Нотър Дам, Дисни се взимат някаква бележка и след 2000-та година вече действат малко по-сейф, като не си позволяват чак, да стигат чак до там. В смисъл, тези в момента си остават просто като любопитни примери и като красиво направена анимация със сигурност. Да, аз все още не мога да приема, че гърбушката от Нотър Дам би трябвало да го казваме Парижката света Богородица, но да, също доколкото знам... Мисля, така просто се превеждаше на... Да, книгата, да. Той е The Hunchback в Нотър Дам, да. Да, те не са от хитовете. Всъщност много по-малко популярни са. И не са тотални провали. Гърбушкото е 70 милиона бюджет, 320 бокс офис. Покахонта с 50 на 320. Да, то това може... Сравнение с прените да, това е да, на фона на очаквания, на залагане на някакви... Нали... Те може би затова действа така с Херкулес, който е много по-ведър филм. Mm-hmm. Той и Тарзан беше между и доста по-разчупен, да. Доста по-атрактивен. Да. Имаш Фил Колинс, т.е. опит за повтаряне на модела от Цар Лъв и така. Да. Добре, а какво става на другия бряг? На другия фронт. Ами ние оставихме нещата горе-долу до Акира, значи Отомо, който е мангаката и режисьора на Акира, после участва и подфаща едни, има едни много интересни антологични колекции от филми в края на 80-те, началото на 90-те. Първият от който е, се казва Ние от Токио, където участва Отомо, но участват и... Участва, т.е. той... Да, в единия сегмент е режисиран от него, но тогава се появява примерно и Каваджири, който е един от основателите на студио Madhouse, което всъщност става едно от движещите или креативни места в началото. Хъбовете, така да, креативните хъбове, защото в Япония, поне по това време и до сега, общо взето има индивидуални творци, но има и студията. Студията са много важна част и тогава, края на 80-те, началото, т.е. Madhouse се основана още 70-те, но освен Гибли, което нали, все е известно на повечето хора, Madhouse, което съществува и до днес, и другото студио 4C или 4 градуса, което също съществува до днес, са правят едни такива антологии, където дават възможност на тези режисьори със съвсем различен стил. След Ние от Токио, другото, което се появява е Memories, което е може би по-известно в западната, да, западната аудитория. Има едно по-малко познато Short Piece, което е по-късно. Особено в Memories, където пак участва Отомо, но участва и друго известно име Сатоши Кон, той прави сценария на сегмента на Отомо, Magnetic Rose. Mm-hmm. Така че става поле за едно креативно нещо в Ние от Токио, другия създател на студио Madhouse, Ринтаро, неговия сегмент, който, който като го видиш като анимация, изобщо не прилича на, на японска анимация, тя е много детска, в смисъл, че... Наивна. Наивна, като, нали, като малко като Saturday Morning Cartoon, но е много дарк, много psychedelics, дори има елементи взети от Дали и така нататък. После като гледаш сегмента на Каваджири, то е, между другото, е брутален и за мен е най-доброто нещо, което е правил Каваджири. Е за един състезател, който се състезава със себе си на практика, но е супер екстремно. Има боди хорър елементи, като в Кроненбърг, но за мен е дори Каваджири, понеже анимацията все пак е медиум, който позволява повече в този аспект, го прави още по-добре. Каваджири после става известен с няколко филма, които са едни от първите, които навлизат, особено Ninja Scroll, който е може би известен с това, поне за нашето поколение, може би преди това, че е много брутален визуално, има много кръв и насилие, и сексуално насилие, естествено. Но просто като гледаш първите 10-15 минути, те грабва от това, че
примерно дори до 2000-та година, не мога да видиш това в западна анимация. Особено по телевизията, и то по-скоро хората не са го виждали по телевизията, са имали VHS mm-hmm. или някакъв другаде, но просто ти се запълва в съзнанието и остава до ден днешен. И аз лично по първите 15 минути на Ninja Scroll, макар че не е гениално произведение, което мога да сравниш с Акира или от някои от филмите на студио Гибли, има тази висцерентна ударност. Но всъщност, като говорихме за 90-те, най-важното произведение, особено за Запада, което излиза, е Ghost in the Shell на Мамор Лош. Ти спомена неговия по-ранен, по-експериментален филм Angel's Egg, който е 10 години по-рано, който почти няма диалог и е страшна атмосфера, музиката е страшна. Ghost in the Shell, все пак музиката също е... Кенджи Кавай. Кенджи Кавай, който е искал да използва български хорове, но понеже не са могли да научат текста, всъщност използва начина на пеене на Бистришките баби или на кой... Не знам точно... Според мен е мистерията по-скоро. Да, има... Не съм запознат с точно... Но шаут-аут за Бистришките баби. Да. Но използва всъщност с това отваря филма и за мен е до ден днешен остава може би един от, ако не и най-добрият анимиран филм. Просто е постижение от това, че комбинира екшен, който е с някакъв cyberpunk сетинг, който дори към тогавашния момент не е нещо уникално, все пак имаше Кира, много други неща преди това. Уникалното при него е, че има еспионаж, има екшен, тип мисия невъзможна или... Police procedural. Police procedural или spy procedural и същевременно, особено във втората половина, тълкува някакви много интересни философски дълбоки теми. Да. Които за мен е sci-fi или action с такива философски теми на Запад до ден днешен на практика не са направени успешно. Може би един пример за добър опит, който е почти взимал копи-пейст от Ghost in the Shell Матрицата, който излиза 4 години след него. Не пуши, той дори си го е взимал. Да, дори нали, това, което е да кадрите с текста, който върви, е едно към едно взето от Ghost in the Shell. Но Ghost in the Shell е най-важен за влиянието си на Запад. Той на практика е... мисля, че хората, дори които виждат Акира, освен единици, те виждат горе-долу по това време и Ghost in the Shell е филма, по който показва аджеба на хората на Запад. Гледайте какви невероятни неща са възможни в анимацията, които не са за деца, не са принцеси, не са нали, детски. Това е нещо тотално уникално и е филм, който както Акира не мога да бъде... Направиха ремейк, който визуално беше окей, но оттам нататък нищо. Не. Както казахме след киното, това като отидеш в Макдоналдс и да си поръчаш суши. VHS е огромен фактор в разпространението на анимация през 90-те години, защото така или иначе, това е медиума, който... Герила да, разпространява. Самото съдържание стига до хората. Точно герила разпространява, партизанско разпространява. Да, доста като са... Пиратски видеокасети доста повече са допринесли, отколкото заглавя в кината за разпространението най-вече на този тип зряла анимация. В смисъл, повече хора според мен са гледали Ghost in the Shell, сигурно 96-7 на видео, отколкото са засекли филма в кината. Тоест и ние сме продукт, т.е. хората, които харесват R-rated анимация, са най-вече продукт на тази VHS епоха. Много неща на VHS, които са за възрастни, са ни открехнали. Са ни открехнали, да. Другия... Не, то е шегата на страна, но наистина това формирование ни е дало възможност любопитството. Немската школа ли трябва да цитираме? Добре, окей. Другия фактор, всъщност, за, може би за България не толкова, но на Запад е така наречените тунами, което беше програма на Cartoon Network, където в края, късно вечер, примерно около 10, пускаха анимации и оттам всъщност доста хора са научили, обикновено не пълнометражни филми, анимирани серии, но доста хора, първата им среща, нали, преди това и както ние дискутирахме сега, примерно някой е гледал Волтрон или някакви други детски анимации, дори не са, естествено не са знаели, че са японски, но първият такъв conscious encounter с японска анимация била от Toonami и две от най-тачените серии на Запад са, повечето хора са ги видяли за първи път тях поне в началото. Това са Cowboy Bebop,
който е всеизвестен. И за мен е другия голям ландмарк, поне колкото Ghost in the Shell, но може би не толкова за хора, които следят само пълнометражни филми на аниме. И това е Neon Genesis Evangelion на Хидеяки Ано, който е... Да, тениската от там. Който е много интересно произведение. За мен е, аз, въпреки че не ми е любимата анимационна серия, бих казал, че ми е едно от любимите произведения на изкуството изобщо. То е много интересно, почва като традиционална мека, а после накрая става нещо, което е stream of consciousness, да, трудно философски, теологични дискусии с Хайдегер и всякакви други неща. И той е пример всъщност за японците как използват християнски или в случая по-скоро са от Стария завет, така че кабала и неща езотерични, да, от еврейските тем. И те намират една много интересна мистика, както ние примерно бихме взели някаква източна философия. Източна философия или примерно египетска, шумерска митология и използваме някакви по чисто символичен начин, те използват по този начин някакви от християнската доктрина да правят някакви много интересни изследвания на човешката природа и на философия. И това всъщност е също и пример за... Аз исках да го спомена, че както имаме франчайзите на Запад, нали, мултивърсите, сиквали и така нататък, еквивалента в Япония е франчайз филми. Обикновено свързани с някакви аниме серии, от време на време се изкарва филм, който, нали, да направи сериозен бокс офис и да се направи печалба така. Neon Genesis е малко интересен пример, защото въпреки че има филми, те са нещо като алтернативно разказване на историята и са си самодостатъчни и човек може да ги гледа, въпреки че не е следил анимационните серии, не е гледал анимационните серии, си е някакъв отделен експириенс. Естествено има надграждане на коси, но това също така Cowboy Bebop, който споменахме, има филм, който излиза след сериала, който е... Акина Хемас Дор. Да, който е някакъв като рекап, да се видят пак героите и не е някакво продължение във времето. Мисля, че се развива между 20 и някои 23-ти, 24-ти епизод от анимето, но е също пример за сполучлив така. Друг пример, и спирам, защото това са все пак алюзии към аниме серии, по-скоро не пълнометражно кино. Един от най-добрите такива примери е да Disappearance са в Харухи Сузумия, който е като сиквел или спин-оф на The Melancholy of Харухи Сузумия. Така че има много сполучливи такива примери, но обикновено за жалост франчайз филмите в Япония, както на Запад, са да направим едни пари, защото има фен база и да изкараме по един филм на една-две години, докато има интерес. И така, така че не искам да се... И малко по-късно ще говорим малко за индустрията в Япония в момента, но искам да излезе, че има някаква така идеалистична картина за творческия процес и че капитализма не движи всичко и в Япония, което не е така, дори като работни условия е много по-зле отзад. Да, експлоатацията е неизбежна при индустриализирането на каквото иде. Там е много по-зле, хора умират буквално по време на работа. Това е пример... После може би ще говорим в детайли в Гибли, но един филм на Гибли, Whisper of the Heart, който първоначално в момента ми избягва името, е режисиран от друг. Той буквално от работата по филма умира и Миязаки го довършва. И умира от, нали, от преработване и стрес. Да. Така че това, ако не е явен пример за ситуацията там, тоест, сега не е по-добре. Всеки път, когато излизате от кино и си казвате този филм за здравето, замислете се за този пример. Също и само да се отворя на скоба да се върна това с VHS. Интересно, че, нали, аниме индустрията налага този формат, който е OVA-та, Original Video Animation. Тоест филм, който е почти в пълнометражен вариант, казвам почти, защото понякога са примерно 40-50 минути, бива промотиран, т.е. тръгва от някакъв аниме сериал и бива промотиран като самостоятелен филм под този формат, т.е. на видео. Добре, аз искам да хвърля три заглавия, които според мен е важно да се кажат, независимо дали ще се фокусираме върху тях.
зверски любимия Perfect Blue, който е смазващо нещо в много отношения. Той, разбира се, и нали, малко такова събвъртва експектейшените на драматургично ниво, но тематиката му е ужасно интересна. Тематиката за звездния статус, за така социалното иерархия. Ако има някой в Япония, който е по-зле от аниматорите, това са айдолите, така че... И точно така. И това е точно в контекста на тази тяхна култура за идеализиране на идоли. Perfect Blue е ужасно важен, много любим, говорено е много за него, вероятно на много други места, но исках да го прибутам. Паприката също е хубаво да се спомене, защото също е смазващо интересен филм. Той просто Тоши Кон е отделна тема. Той е отделна тема, да. За жалост има много кратка филмография, да. но всичко е, да. И въпреки че човек, гледайки негов филм, може да усети неговия стил бързо, неговата естествено сила е в монтажа, той прави такива график, мачове и монтажи, които първо не са възможни в игралното кино, второ от само той му да ги прави. Но въпреки това винаги филмите са му различни и Perfect Blue, който е първия, и после Millennium Actress и Tokyo Godfathers, който може би му е най-така семейния, въпреки че има темата е доста сериозна, нали, за бездомни хора, които имат много проблеми и така нататък, е най-изоставено дете, то това е премиса. Всъщност е най-коледният му филм се води, може би най-коледният аниме филм. И Паприка вече, може би за мен му е магнум опуса, там вече сливането на реалността с мечтите или въображението, той успява най-добре да го постигне. Всъщност нещо много важно се казва в началото, може би ти го каза, не помня, че всъщност анимацията ни дава възможност да направим всичко, което зависи от нашето въображение. И Паприката е точно това. Фантазията е твой единствен лимит. Сега ще я да вляда точно с това изречение. Защо приемам филм като Perfect Blue не е направен като игрален филм? Ами защото самия стил на разказване на Perfect Blue няма как да се пренесе в игрално кино. Сатоши не просто измисля историята да бъде по този начин разказана. Тоест темпото на филма толкова много се ускорява, че ти наистина реалност и сюрреалност те ти се сливат, нали, в въображението като зрител, но тези преливания на сцените, тази имагинерност, която той, нали, трупа като ефект там, е изключително ефективна, точно и единствено само под формата на анимация. Субективното изживяване на реалността или нереалността със сигурност е по-добре направено и по-действа и изглежда по-слято в анимацията. Затова, примерно, ако гледа човек Паприка и гледа Inception, който със сигурност е повлиян от филма. За мен единия филм го прави много по-добре от другия, не защото Нолан не се е справил добре, а защото просто анимацията не мога да разбереш къде почва реалността и свършва реалността. И докато в игралния филм естествено някакви чисто подсъзнателно неща ти подсказват или те изкарват от това. И понеже подхванахме тая тема, искам малко да поговоря за Гибли. Там има трима човека в Гибли. Това са Миязаки, който е добре познат. Но другия майстор, двамата майстори, е Исао Такахата, който за жалост почина преди няколко години. И точно неговите филми, макар че могат да изглеждат дори на зрителите банални спрямо тези на Миязаки, защото с някакви изключения, но дори Кики, Delivery Service, дори My Neighbor Totoro, въпреки че сравнително се развива в истинския свят, той има фантастични елементи и да не говорим за Принцес Мононоке или Порко Росо, който пак има някакви фантастични елементи, или Spirited Away. При Такахата почти всичко е базирано в реалния свят, като Only Yesterday, като Grave of the Fireflies, но той успява подобно на Кон да покаже на зрителя чрез това, че филма е анимиран, как се чувства герой, какъв му е мисловното и емоционалното пространство с малко магически реализъм, който не е като да е фантазия, а по-скоро просто да ти покаже как мисли героя и да ти каже по най-емоционален начин, така че и ти да го усетиш. И за мен Такахата е по-непризнатия, по-неизвестния от двамата. Може би защото стила му не е толкова, за мен е много ясен. Не е толкова достъпен. Ами да, просто хората свързват Гибли с
фантастиката с Ножка, с Принцеса Мононоке, с Spirited Away, което няма лошо. Миязаки е наистина невероятен в това да създава, да прави world building на тия светове, но така... Не само, примерно в Мононоке имаш чудесни екшен сцени, в смисъл, ни от най-добрите в анимационно. Със сигурност в Ножка също имаш невероятни неща, то все пак е по негова манга, така че там нещата са малко по-различни. А кой е третия? Третия е Сузуки, той е продуцента и е всъщност човека, който накара нещата да се случват, защото като имаш двама такива гении, човек фурия, който, нали, работи на собствено, и вие ако видите, аз си направих една труда да направя един таймлайн и общо взето за всеки два или три филма на Миязаки Такахата изкарва един, защото той има някакъв по-особен работен процес, но тия двама човека с различни стилове на работа, на това да се контролират и да изкарат филм в крайна сметка, много често се отлагат с години. Това е работата на Сузуки, без него това нямаше да е възможно. В момента очакваме естествено да излезе последната, той се отказва всеки 3-4 години, последната творба на Миязаки. За жалост, малко е неясна ситуацията с студио Гибли, защото все пак един от майсторите си отиде, другия ще се пенсионира и вече на преклонна възраст, така че не вярвам на моя име. За жалост сина му, въпреки че има 2-3 опита, от който така единия е сполучили, за жалост не е последния. Няма творец, който, така да кажем, е мога да дърпа студиото напред. Имаше един интересен експеримент, мисля, че го давах и тук по киното и се надявам някой да го е гледал и да му е харесал, The Red Turtle. Той е на един белгийски режисьор. И въпреки че студио Гибли продукция, реално той го режисира, и ако гледа човек филма, най-вероятно няма да го асоциира с японска анимация и е по-скоро близо до френска. Няма, между другото, доста е близо една дума през целия филм. Точно това щях да кажа, аз не знам ли съм го разказал тук. Моя фейл беше, че аз знаех за филма, но само знаех за филма и в момент го намирам по някакви алтернативни канали, нали, вече се озовава на моя хард, обаче нямам субтитри и почвам да издивявам. И ми трябваше някакво време да разбера, че също е филм без реплики. Red Turtle е жесток филм, ужасно много ми хареса, без, разбира се, да е чак толкова, нали, емблематичен, колкото някои от споменатите други, но според мен е наистина страхотна алтернатива на това, което се случва в момента с по-комерциалната част на анимацията, почти като контракултура. Той е дори контраст прямо повечето Гибли филми, защото е много минималистичен. Той е... Да, не е бароков и пищен. За мен беше невероятен. Аз просто го гледах, не мога да повярвам, че съществува такъв филм. Да, сигурно съм единственият, който е бил по-скептичен, но обещавам да си го припомня. Не, ако ти си бил скептичен, той е вау. Аз съм посредател. Сред мен е страхотен, но не смятам, че е чак вау. Нали? Да. Просто много ми хареса. Иначе, като споменахме, нали, френско присъствие отново, Силвен Шмо, който е авторът на Трил Белвил, след това изкарал един от, може би, най-артистичните анимационни филми в началото на 20 век. Това е Илюзионистът, по който там виждаше модел, т.е. моделът на главния герой е Жак Тати, небезизвестният френски режисьор, който създава Мусио Юльо. И просто във връзката с Червената костенурка като филм, който е без реплики, Илюзионистът почти няма реплика, както беше и с Трил Белвил, но е изключително афектиращ като история. Няма нужда от реплики. И само да върна в началото на предаването, нали, препратка към фантазия, най-силните, може би, анимационни филми за мен са тези, които се доближават до pure cinema ефекта. Тоест нещо, което няма нужда от сюжетност за разказване, диалог и каквото и да е било, а е по-скоро игра на формата и взаимодействие между персонажите без диалог, което то просто го прави го безвременно. Мисля, че този филм след 200 години пак ще е релевантен. Добре, де, интересно е, че го казваш и също време не харесваш Red Turtle. Ами не, може и просто, защото бях с малко повече... Той според мен говори малко поне за френските филми, той Елфа спомена за Чаплин и аз тогава исках да го метна, само че малко дигнах на тема, че всъщност наследника на физическата комедия, на тази комедия тип Чаплин, Китън, после Тати,
Тя е наследена в анимацията. Дори мога да се види, че дори, примерно, Bugs Bunny има епизоди, където имитира Граучо Маркс и така нататък. Така че, за добро или лошо, аз поне не се сещам скоро време с някакви малки изключения да съм гледал физическа комедия в игрален филм. Днешните комедии, за жалост, повечето са някакъв стендъп, който седат и си разменят реплики. И за мен това е като злоупотреба с формата на изкуството, защото с един филм можеш много за, повече. Опити за физическа Балкор, комедия също не е много добър. До някъде слапстик елемента присъства в... Това ще прозвучи супер странно, но го имаш при Едгар Райт по някакъв начин. Едгар Райт го има. Но той е инкорпорирал наред с много други неща. Не, аз не казвам, че трябва да е единственото нещо. Примерно до скоро човека, който всъщност най-добре го въвеждаше, беше Джеки Чан. Той използва доста от тези приеми и го има в поне старите хонконгски филми от 80-те и 90-те. Той е тип комедии. Но в западното кино, нали, освен Едгар Райт, естествено, може би не се сещам, но няма много примери за... Ще се отклоним така или иначе. Да, както и да е. Добре, накратко, понеже ти започна с това, че има някакви тенденции, нови съвременни състояния на анимационното кино. Това и за изтока, и за запада ли важи? Ами, аз само да искам да приключиме, нали, с източните теми, понеже хванахме Гибли и казах, че неясно бъдеще пред студиото, но понеже доста хора това им е, нали, те като се каже японска анимация, ако не ги интересуват серии на анимация, това е студио Гибли. И, което е обяснимо. Което е обяснимо, да. Но хубавото е, че дори студио Гибли да приключи със своята дейност, има доста млади или сравнително млади автори, които в момента правят страхотни филми. Ти също мисля, че беше гледал. Той първо счупи всички бокс офиси в Япония и по принцип Your Name да, на Макото Шинкай. Той е един от това мое четвърти или пети филм беше Your Name. Дори сега ще излезе един нов. Има и един след това Тенки Нуко Children of Weatherland. Забрал съм как го превеждат. Той е много интересен пример, защото никога не е бил част от студийна система. Той почва с първия си филм, го анимира абсолютно сам, озвучава го, всичко го прави и всъщност от така тръгва и леко по леко израства и е също един от хората, които отначало имбрейсват 3D и новия тип анимация и то се личи, неговите филми са супер фотореалистични, като видиш пейзажите, просто си кажеш вау. Да. Нали, по различен начин от тези на Гибли, които са стария стил с акварели, много добре направени, но не са фотореалистични. Той е режисьор, който първо заслужава да се следи и второ задния му каталог е, за мен е Your Name, като го гледах, може би е единствения филм, който може да измести Ghost in the Shell за мен от номера на мястото. Просто като гледах филма бях като ударен с емоционален чук. За мен е, аз като го, нали, пичвах го на Сашо като режисьор по принцип, му казах, че за мен е нещо като еквивалента на Вон Кар Вай. Защото има специфичен стил и при него винаги има персонажите, които има някакъв романс, обикновено се разминават. Заради време, заради пространство, в единия филм имат възрастова разлика и така нататък, но за мен това е друг режисьор, който го прави много добре, Вон Кар Вай, дори може би по-добре. Да, аз в описанието на епизода ще намерите и топ 5 на анимационните филми на Иво Сасилов. Като гледах Your Name, точно това ми беше направило впечатление, тази визуализация на бекграунда, която е по-скоро нетипична за анимето в по-старите му години, защото е ужасно естетизирана с този фотореализъм, за който говориш и ти, а темата с тази невъзможна или разминаваща се любов, която ти е водещата тема, беше представена малко по-достъпно, отколкото сме свикнали за тази естетика. По-модерно със сигурност, защото имаш, нали, телефоните като елемент да, и да. Всъщност ми е направило впечатление, че анимето и аниме филмите всъщност много по-добре успяват да инкорпорират новите технологии като елемент от филма, не като понякога дори основен елемент. Но аз съм забелязал, че западните филми, понеже това създава много сюжетни проблеми. Ако имаш мобилни телефони, ако имаш интернет, ако имаш достъп до тия неща, много неща стават, защо се случва това, нали, няма логика, да, като имаш. Да. Докато те успяват да го инкорпорират по някакъв начин, който, нали, не ти влияе на suspension of disbelief.
Добре, и тенденции, неща? Ами тенденции, може би има някакво завръщане към аналоговия тип анимация. Ние го видяхме и предишни с Принцесата и Жабок, смисля, че те, нали, така, решиха да направят един бутиков филм и да го пуснат на широк релиз. Не съм сигурен дали беше успешен или не, не съм сигурен как се прие. Благо е сигурно ще каже за неговото отношение към Черната принцеса. Сигурно ста... Чакай сега, предстои Черна Ариел, но наигрална, И... Еми, едно време мен това решение всъщност много ми хареса и музикалното оформление, много ми хареса аз, на този филм. Да, аз по принцип си умирам за байо така естетика, така но, че няма проблеми с това. Да. Но не е много ясно. Мисля, Pixar, така е, че те са водещо след 2000-та година като име в съд. В смисъл, в поне западен англоязичен план. Защо? Ами, защото те правят кино. В смисъл, Disney направят кино вече. Pixar правят кино. Защо правят кино? Защото това са филми, които афектират цялата публика. Ти може да отидеш с 10 годиш, може да отидеш с 15 годишен тинейджър, може да отидеш с баба си на кино. Тези филми на практика говорят на всички. В смисъл, искате ли да ви кажа какво гледах последно, ония ден, което по време на излъчването на това ще е преди няколко седмици? Търнинг Ред. Аз не съм гледал. Това е Червената панда, да. Така, то се казва на български Мей Червената панда. Аз не знаех, не бях прочел синопсиса, нито бях гледал трейлера. Водя малкия на кино. Викам, ще гледаме ли Лошите момчета пак? Или ще гледаме Мей Червената панда? Той към Мей Червената панда. Влизаме и това е една страхотна, нали, в крайна сметка ми хареса менструална метафора. All the way. Което, нали, на 10-та минута разбрах, че не е подходящия филм, нито за мен, нито за сина ми. Беше интересно, беше много хубаво направено. Наистина, между 8 и 14 годишни момичета, сигурно ще е перфектният филм да ги запознаеш изобщо. Плюс, допълнително така, сюжета беше вплетена стандартно, нали, да. Освен реализма, да има някаква мистика и магия. Приятно е, обаче наистина не го очаквах това нещо. Ами да, те са, предполагам, се прозвояват вече на никакъв, кой знае какви волности с оглед на всички настроения от последните години, но нали, най-характерното Pixar, за да го кажем в едно изречение, тъй като не мога да отделим на всеки един техен филм внимание, е това, че те наистина те правят зрели филми. Това. Те правят филми за емоции, които... Нека не забравяме Inside Out. Inside Out, да. Които разплакват цялата... Излизат разплакани деца и родители. Само, смисъл, аз съм пример за човек, който гледа с зверски махмурлук Up и на 6-та минута вече бях развалина. Така, че аз бих казал, че той за разлика от другите удря рано в филма. Просто... Да, това е доста... Другите поне така те подготвят, но там е просто... Еми то директно ъп. Не само ние, с нашия приятел Стефан. Да, но сме си говори, че човек не реагира ли емоционално на играта на играчките 3, попада в друга графа от Животинското царство за нас. Ще има True Crime релиз. Мисля, това беше може би най-съсипващият филм, който поне съм разписал. Дори топ на Шиндлер и... Ще ти кажа, коя част, но той е Gradually. Не, може би, защото имам някакъв... имам привързаност към франчайза и оттам се... Да. Се афектирах толкова, но да, в смисъл, те Pixar просто знаят кои бутони да натискат. И не го правят заради това, че хей, ти ще изпиташ това. Те го правят... Ей, ние знаем, че под това чувство се крият още няколко нюанса на него. Те познават нюансите на това. Нека да не забравяме Уоли за един ръждив робот, който събира буклук. Уоли можеше да е перфектен филм, да, можеш, но, да. Но за нещастие може би тая третина с хората малко смъкне да. Нещата надолу. Но идеята ми е, че там създаваш... Толкова е силен в този Pure Cinema ефекта, ето че... там има със сигурност има физикал комеди. Точно, Бъстър Китън е доста... Той има физикал комеди и самотата се усеща брутално там и после вече нали, желанието за контакт с... Но да, продължаваме след маничко, ако още сте тук. Това, което казваш е интересно за Pixar и наистина е абсолютно вярно, че те продължават да държат ниво и продължават да са може би една от водещите неща в анимацията. Малко се повтарят вече, но... Така е, но продължават да имат неща, които наистина като ги гледаш и кажеш, окей, има защо това нещо да съществува отвъд комерциално. И се връщаш към същите филми. Правят оригинални идеи. Така е, но е странно, защото в края на 90-те и началото на този век DreamWorks продължаваха да са... не просто да държат ниво, те спореха на студия като Pixar,
с филми. Аз много харесвам втория Шрек, всъщност той ми е може би най-любими. И след това нещо им се случи. Не знам какво случи, те просто излезнаха от уравнението. Правиха им се пари повече. Може би да, станаха твърде в услуга на пазара. Еми не знам, те просто пуснаха Ice Age, един огромен франчайз, който е хипер популярен. Но той не е техен, той е на Fox. В България беше най DreamWorks. Не, Ice Age е на Fox, не на DreamWorks. Но така или иначе, няма значение. Няма значение. Имаше нещо, което по тази неща. Пропуснахме сега в пиш паузата, си говорихме с нашата операторка Зузи, за един филм, който само искам да го спомена, защото е пропуснат. И това е Последният Норок, който като бях малък ми беше така много ме пробождаше. И последното преди да рапнем беше дали всъщност можем да кажем нещо и за българското кино. Искам да спомена Планетата на съкровищата на Румен Петков. Той е също доста сайкаделик проект, който гледах като дете и ми беше доста така, беше ме впечатлил. Отделно после Румен Петков направи страхотна кариера на Запад. Да. И Консер филм до днешен се става един от примерите за нещо, което си кажеш, т.е. не съм предполагал, че това е правилно от българин. И в смисъл едно от малкото неща, които мога да поставя на световно ниво, идейно и като изработка, ако не се лъжа, мисля, че самия пич беше правил филма почти сам. Може да се бъркам. А за българ, какво мислиш? Аз като гледам българ, спирам да мисля. И понеже това е, говорим за късометражен, аз съм споменавал с Свилен Димитров в подкаста. Ще покриеме с Рю Дей, примерно, защото него мисля, че не сме го показвали. Той прави кратки неща, много би искал някой ден да направи нещо пълнометражно, защото е ужасно талантлив. И той също смесва различни техники, което е много ценно и е много естетизирано. И аз и дъщеря ми сме фенове също. Така че абсолютно задължително се спомене. Аз не мога да вметна нещо за българското анимационно кино, но понеже говорихте за студия и аз исках да вметна, че Netflix са някакъв фактор вече. Аз не съм толкова запознат, но предполагам, че гринлайтват и доста западна анимация. Със сигурност са дали поле на изява, освен че нали, са взели голяма част от каталога, примерно на един от най-за мен и любимия ми в момента аниме режисьор Масаки Йоаса, направи за тях два сериала и той е доста експериментален и не вярвам някой друг да му дава. Madhouse му даваха пари едно време, ама сега се съмнявам. Те миналата година избухнаха, като пуснаха Spirited Away, Mononoke, една камара филми. Но имам преди, че според мен е дори не толкова, че създават каталог, а по-скоро, че толерират. Да. Дават пари, то, нали, поне до момента, сега ще видим с този сериф как стават нещата. Общо взето, човека изглежда, че има идея, ти ни пари, давай пари, каквото си искаш. И мога да станат много глупости, но мога да станат и много интересни неща. Исках тук още от деве да се намеся, като вече не си спомням какъв беше точно причината за това, но някъде там между идеите, как допреди това са били приказки в момент. Да, сетих се, че през 60-те, 70-те, 80-те постепенно нали, артистите избояват и анимацията всъщност не е просто филмейкърс, правят някаква история, а вече по всякакъв начин всякакви хора са вдъхновени и могат нали, да стигнат до някакви медиуми и да пресъздат интересни идеи. И всъщност любов, секс и роботи, нали, така е последователността. Който след няколко дни ще има трети сезон. Така, ще има трети сезон и те, според мен, там много често идеята предполага какъв да е стила или може би стила върви ръка за ръка с идеята, така че да има максимален импакт върху хората и винаги е различно. Всъщност Слав Детен Роба стръгва от идеята на Финчер да направи ремейк на Heavy Metal, който е антологична нали, анимация и имаш поле за изява, т.е. в различни сегменти имаш различни стилове, които може различни артисти да употребят стила си. И те влияят по различен начин. Да. Например, една от мисля, че от втория сезон, където този или тази, която гледаше, че се случва някакво убийство в съседната сграда, по начина по който е разказано, нали не можеш да го разкажеш по начина по който беше тази битката с роботите в началото. Няма не толкова внушително. За мен е този тип антологии, които говорихме, че примерно в Япония има 80-те и 90-те, а и ние с него гледахме вчера едно от 2008 година Genius Party. Идеята поне не на... Не казвай къде сме били. Няма да казвам. Дават
поле на изява на млади, обикновено талантливи хора да покажат какво могат и обикновено просто е някаква посока и стила, или да, както ти каза, може стила да определя сюжета, може сюжета да определя стила, може да са дори в разрив понякога нарочно, но за мен това е функцията на тези антологии, за да може после, в последствие, човека да има някакъв по-сериозен проект, след като някой види и каже, той е талантлив човек, да, дайте да му дадем шанс. Супер. В Love, Death and Robots специално едно от най-хубите неща е, освен това, че имаш смесването на различните сюжети и стилове, а това, че използват страшно много литература като основа за драматургията. Както беше с Бауърт последния. Точно така. И Бауърт, и Джон Скаутс, и много други присъстват вътре, което е ценно, защото наистина имаш препредаване на щафета от различни изкуства. Защото няма да го видиш това екранизирано под много, много малко вероятно да го видиш екранизирано. Това е един от малкото шансове на научната фантастика, и то на по-твърдата научна фантастика да си пробие път до мейнстрима също. Ами, научната фантастика обикновено има проблема, че е много трудно, става много добра адаптация на пълнометражен филм. Обикновено за мен е. Всъщност точно. Първо, анимацията за мен е по-добър медиум за нея като цяло, но ако говорим за игрален филм, за мен е къс игрален филм е много по-добре. Или да се направи, примерно, като новото на последния филм на Йохан Йохансон, който на практика взима едно класическо основополагащо sci-fi произведение, което дори е повторяло примерно Одисеята. И той го прави по един абстрактен начин, като използва някакви неща в него. И всъщност тази връзка да кажа, че на практика имаме много повече... т.е. ние имаме единствено добри киберпънк екранизации, или две екранизации, по-скоро примери за киберпънк в анимационно кино, отколкото в игрално. Тук може в момента да кажем един филм, който е по темата, изпуснахме, а Scanner Darkly. Добре, но ние така може да продължим до безкрай. Аз искам да изкажа огромната благодарност към вас, защото вашия инпут беше абсолютно безценен. Много, много може още да се каже. Вероятно, супер много хора сега ще ни нахранят в коментарите, че да, казахте това, супер, казахте това. Очаквайте супер. Следващите ни издания от по 2 часа, 2 часа и половина да, много, за руско. Много обхватна, много обхватна е темата. Естествено. И понеже е много обхватна, неизбежно сме изпуснали страшно много неща. Не говорихме почти нищо за стоп моушън анимацията. Мери Макс, супер як. Лайк. Лайк имат смазващи неща. Хвърлете се. Лова си Громит може би само ги споменахме. Тъй, споменахме, но, да. Или може беше в рекламната пауза. Да. Може и да е било преди. С други думи, давайте инпут и вие с някакви коментари, неща, които може да допълните като заглавия към темата. Аз смятам, че вие бяхте превъзходни. Да. Благодаря. И ние благодарим. Както обичам да казвам на Дринов, имате ли някакви финални думи за епизода? Ти да кажеш някакво заглавие, което задължително отговори. Ами заглавие няма да кажа, но хората, които не са навлезли много в японската анимация и са запознати главно с студио Гибли, просто да кажа, че има много други неща, които си заслужават. Ровете. И вече са толкова широко достъпни, мога да ги гледаш в Netflix, мога да ги свалиш от някъде. Дори идват и на кино в България, даваха на Хосода предишния филм Мирай в Люмиер го гледах. Верно, че беше главно аудиторията 10 годишни деца, което мисля, че за филма, мисля, че на тях ще им достава удоволствие, но още има това предубеждение. Казвали са ми, че е подходящо да се облечеш с шлифер и шапка при така аудитория, за да са слеш. Ами, не знам, по-скоро нали ще има други конотации, ако отида в този вариант. Сашо, ти, финални думи? Ами, не пренебрегвайте анимационното кино, дори да е под формата на нещо, което е привина като детско забавление, не му казвайте детско. Да. Това е единственото, което мога да кажа. Добре. Радвам се, че бяхте с този епизод за детското кино. естествено, това е все едно, да кажем, правим епизод за киното. Нали? Няма как да влезем. Благодарим ви, че изтраяхте целият епизод. Мисля, че има много неща, които не бяхте чували и ще ви подбудят, разбира се, да търсите определени заглавия за гледане. А защо не и други след това. И за да не прекалявам с обясненията... Благодаря, нищо не каза за хентай, но това е сверен друг. Да, за хентая на Боа, за пипалата на Боа... Това е визуално. Той е за друг епизод това. Само се каним. Да. Някой ден, може би някой ден. Тунами след 10 часа. Да. Благодарим и на Зузи и на Пачето, че обслужваха. Сетих се. Да. Ето бе, Дринов. Пълна Дринов. Да, сетих се, пълна Дринов. Спон по MTV е
може би най-добрият пример за R-rated анимация през 90-те години, което е абсолютно невъздържано. Просто това ми се появи. Да, между другото, MTV и това, което се направи също в отношение на анимацията, си струва да се говори, но добре, това ще е в... Добре, говорите за MTV, Stop Motion и Clay, Celebrity Deathmatch, мисля, че това е подходящо за завършване, страхотно. Грейми Мейсън срещу... Spice Girls. Точно така. Точно така. И Джим Кери срещу Марая Кери. Навряма чадъра, задника и отвори чадъра. Това е като Креймър срещу Креймър. Добре. За да не излизаме съвсем така, благодарим ви на всички. Затваряме чадъра. И до нови срещи. Чао. Чао.